Добро утро! Денят започва. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви, че днес се събуждаме заедно. Надя Томова е редактор на предаването ни днес, а в студиото с Румен Йовчев, Павлета Терзийска и Иво Бързаков. Разнообразни теми имаме и днес. Ще ви кажем, например, какви качества е хубаво да притежавате и да изтъкнете, ако сега ви се наложи да отидете на интервю за работа. Ще разберем и как върви търговията онлайн, какво още ще видите до 9, ще ви кажем след малко. Сега акцентите в новините, Румен. Добро утро, Хриси, добро утро и на нашите зрители. Разбира се, коронавирусът отново ще присъства като основна тема. 2743 са новозаразените за последните 24 часа при направени 7700 PCR теста. От света Франция отнес въвежда вечерен час. След 8 часа французите няма да могат да напускат домовете си. Това са така по-интересните неща към този час. Коронавируса ще следим и в нашето предаване с последните данни за разпространението, разбира се, и за ваксини, всичко важно, което се случва в момента. Хората да не пишат в биографията, че са позитивни, защото сега вече не е много положителна черта. Да. В спортните новини ще видим, разбира се, мачовете от вчера, които белязаха завръщането или междинния кръг в Англия, защото Манчестър Сити допусна грешна стъпка, както и Челси. Днес има един изключителен сблъсък за първата позиция между Тотнам и Ливърпул. Ще обърнем внимание и на този матч, но разбира се, няма да минем и без ЦСКА, защото Алисол каза дали ще остане на армията. Добре, след или по-скоро малко преди 7 ще коментираме тези важни теми. Днес на много места имаше мъгли рано сутринта, така че ви предупреждаваме, ако ви се налага да тръгвате сега на път, бъдете внимателни, какво още повлете. Добро утро, точно така. Мъгливо време е днес в голяма част от равнините, котловините, покрай реките също така ще бъде времето. На места мъглите ще се задържат и за по-дълго през деня, но мъгливо време остава акцент в прогнозата и до края на седмицата. Още подробности веднага след новините. Така слагаме началото на предаването от днес, а и на деня. Нека бъдем заедно в следващите 3 часа. В сряда в денят започва ще видите. До кога трябва да останат строгите мерки, коментарът на личните лекари и още как ще работи изнесеният център за имунизации в София. Адвокат Марин Марковски, какво наказание грози жената, опитала да обере хранителен магазин. Кога ще отворят врати спортните зали, как затварянето се отрази на сектора и какви идеи за онлайн тренировки предлагат инструкторите. Пазар на труда – кои са най-предлаганите и най-търсените работни места в момента. За какво трябва да внимаваме, когато пазаруваме онлайн. Йордан Йовчев за добрите новини в спорта – исторически успехи в спортната гимнастика. Толкова за сега. За времето, Хриси, отново към теб и водещите теми от вчерашния ден. Естествено, във вчерашния ден и в новините по света и у нас проследихме темата за ваксините срещу COVID-19. Европейската агенция по лекарствата ще излезе с решение за евентуално одобрение на ваксината на Pfizer и BioNTech на 21 декември, с близо седмица по-рано от планираното. Компаниите са успели по-бързо да подготвят нужните документи. Страните от Евросъюза могат да започнат вакцинацията още преди края на годината, заяви Еврокомисията. Някои от европейските страни са готови за това още преди Коледа. В България все още няма особена яснота кога може да се очакват първите ваксини. Вакцинационната кампания срещу COVID вероятно ще продължи през цялата следваща година, като в първото 3-месече се очаква да бъдат обхванати само медицинските служители. Точни срокове за 5-те фази не могат да бъдат посочени, защото не е ясно кога и кои потенциални ваксини ще получат одобрение и ще бъдат налични. Не е ясно също така кога ваксините ще стигнат до рисковите групи. И тъй като ще се работи с 6-7 ваксини, ще се работи на 5-6 фази, ще се работи според това коя ваксина кога ще получи одобрение и кога ще дойде и по какъв начин ще се съхранява, защото се оказва, че трябва да имаме 3 различни системи на хладилно съхранение. Всичко това поставя неимоверно тежки, чисто логистични проблеми пред цялата система, пък тя вече е толкова уморена след 9-10 месеца работа с COVID, че не знам вече откъде да изискваме повече от хората. В момента всички усилия са съсредоточени в изграждането на сериозна логистика, тъй като ваксината на Pfizer и BioNTech може да се използва 5 дена след като бъде размразена. Нашите експерти все пак се надяват от април в страната ни да има вече няколко вида ваксини. Но във фаза 1 ще се прилага само РНК ваксината. Във всеки случай квотите и по видове ваксини се определят от Европейската
комисия Солидарно спрямо населението на страните чрез съвместен механизъм за обществени поръчки. В един момент ще има достатъчно количество ваксини. Проблем ще бъде, както мисля, че е ясно на всички, прилагането им, а именно екипите, които ще бъдат създадени. Защото тези екипи също трябва да имат лекар, а в момента лекарите са, както виждате, дали тези на първа линия или за следващи, или на втора линия, да ги нарека, които преглеждат и лекуват пациенти в болниците, не са толкова много, така че да могат да поемат за кратко време да бъде извършена една такава масова имунизация. А иначе епидемиозите не отчита драматични промени за последните две седмици. Данните в Европа са много противоречиви, с 4,5% общ ръст на новите случаи. На този фон България бележи спад с 4,8%, но има страни като Исландия, която регистрира спад близо 26%, в Италия и Гърция 20%. В същото време има страни с огромен ръст, като Дания 70%, Холандия 46%. Затова според доктор Кунчев не е подходящо в момента да се разхлабва. Първият в България изнесен център за имунизация срещу коронавирус е готов. Той е в София и ще работи по 14 часа на ден. В кабинетите ще дежурят медици от Столичната здравна инспекция и Общинското здравеопазване. От Българския лекарски съюз настояват мерките да не се облекчават преди празниците. Не наблюдаваме всъщност намаляване на броя на заболелите в болничните лечебни заведения, както и такива в интензивните отделения. За нас всякакво отхлабване на тези досега приложени мерки би било рисковано за здравната система веднага след новогодишните празници да изпаднем в още по-тежка ситуация. Темпът на запълване на болничните легла и особено тези в интензивните отделения трябва да се задържи, каза още доктор Маджаров. Лавината, заливаща болниците, намалява, смята той, но трябва да се стиснат зъби и по Коледа да сме в тесен кръг със семействата си. И докато председателят на Лекарския съюз не се ангажира колко време трябва да продължат мерките, това направи професор Салчев. Подкрепям това, което министърът предлага за удължаване на мерките, а ако питате професионалното ми мнение, е минимум една седмица след новогодишните празници, защото тогава съвпадат и други празници и да не натоварваме системата. Ще чуваме в пълнота гласа на професионалистите, на нашите колеги, които изказват професионалните си мнения, както за мерките, така и за управлението на кризата. И ви обещавам, че няма да се ръководим от емоции при вземането на решенията. От 1 ноември с задна дата и медицинските сестри, които работят при общо практикуващите лекари, да получават по 360 лева месечно, поискаха още от Българския лекарски съюз. Тези мерки да продължат до края на епидемичната обстановка. Предложението за възнагражденията от 360 лева бруто на месец на професионалистите по здравни грижи ще бъде входирано от представителите на държавата в лицето на госпожа Начева. И аз разчитам и вярвам, че надзорния съвет, членовете на надзорния съвет ще подкрепят решението, което беше взето днес. Българският лекарски съюз подкрепя решението антигенните тестове максимално бързо да се приравнят към PCR тестовете. В понеделник се очаква да бъде издадена заповедта за това. Ще има представител на извънболничната помощ в Националния оперативен щаб и друго решение от днес. От Българския лекарски съюз казаха, че продължават да работят заедно с Министерството на здравеопазването и Националната здравноосигурителна каса, като до края на годината трябва да се подпишат рамковия договор и анекса. За битката с коронавируса на Стария континент, Германия, Франция, Италия и още 5 държави, включително Бенелюкс, обявиха, че ще координират вакцинационните си кампании след очакваното одобрение на първата ваксина. Новината идва на фона на все по-строги мерки, с които Стария континент се бори срещу разпространението на заразата. Нидерландия навлезе в 5-седмично затваряне. Най-строгите мерки в страната от началото на пандемията. Не работят повечето магазини с изключение на стоките от първа необходимост. Затворени са кина, фризьорски салони, спортни зали, а от утре и училищата. Властите съветват да не се пътува зад граница до средата на март. Ограниченията ще се разхлабят леко за 3 дни около Коледа, когато домакинствата могат да приемат 3 вместо само 2 гости. Да се надяваме, че ваксината ще дойде до края на месеца, но ще трябва една година за имунизиране на всички. Остави въпроса колко ще трябва имунитета, така че трябва да свикнем с мисълта, че това е новото нормално.
От утре до 10 януари и Германия затваря училища и повечето магазини. Жителите на страната днес пазаруваха за последно преди новите ограничения. Ресторанти, барове и местата за забавление не работят още от ноември. Купувам последните ми коледни подаръци. Избягвам да пазарувам онлайн, защото ще настане хаос. Затова реших да се наредя на опашка. За Коледа ще се допуска едно германско домакинство да приема най-много до 4 близки от семейството. Франция вдигна националното затваряне, но правителството посочва, че заболеваемостта не позволява по-голямо разхлабване. Така театри, кина, барове и ресторанти остават затворени. Вечерният час от 20 часа до 6 сутринта ще бъде вдигнат единствено за Коледа, но не и за новогодишната нощ. Дневната смъртност в Италия остава около 500 души и правителството обмисля по-строги мерки между Коледа и Нова година. До края на седмицата американският регулатор може да одобри ваксината на Модерна, която ще се използва заедно с препарата на Pfizer. Американските власти планират да вакцинират 20 милиона души до края на декември и 100 милиона до края на март. За първи път в историята генерален секретар на НАТО участва в заседание на Европейската комисия. Йенс Столтенберг и Урсула фон дер Лайен се разбраха да задълбочат сътрудничеството помежду двете организации в области като киберсигурност, борба с климатичните проблеми и да работят за засилването на трансатлантическите връзки. Фон дер Лайен и Столтенберг припомниха днес, че се познават добре още от времето, когато тя беше министър на отбраната на Германия. В края на миналия месец НАТО и Европейския съюз координираха действията си и поканиха новоизбрания президент на Съединените щати Джо Байден да посети Брюксел още в първата половина на следващата година. Имаме уникалната възможност да укрепим трансатлантическите връзки. Силно вярвам, че трябва да работим заедно. Не вярвам само в Съединените щати, не вярвам само в Европа. Силно вярвам в сътрудничеството между Америка и Европа, защото ние споделяме еднакви ценности. Трябва да сме заедно в един все по-непредвидим свят. В несигурните времена се нуждаем от силни международни институции, като Европейския съюз и Комисията и като НАТО. Фон дер Лайен и Столтенберг смятат да засилят сътрудничеството между двете организации в различни области. Днес ще одобрим стратегията за киберсигурността. В общ интерес е инфраструктурата, на която разчитаме, да бъде надежна. И двамата искаме да се справим с дезинформацията, която застрашава нашата демокрация. Двете организации смятат да си сътрудничат и в областта на миграцията и по отношение на Турция. И отново към новините от нашата страна. Около 3000 души в неплатен отпуск са одобрени за помощ по програмата Запази ме. Заявилите компенсация от 24 лева на ден заради затворени ресторанти, магазини, фитнес и спортни зали са над 18 000. Галин Иванов работи в пловдивски ресторант. От края на ноември е в неплатен отпуск. Подава документи за компенсация от 24 лева на ден в бюрото по труда. Като се съберат всичките почивни и работни и празнични дни, остава една сума, която просто не е достатъчна. Нито за покриване на разходи като наем, нито за предстоящите празници, които не знам как ще се изкара просто. Галин очаква да получи компенсацията след празниците. Доволен съм, че този път, не като март месец, има някакви помощи, които се дават за хората, за бизнеса като цяло, но за съжаление има доста спънки и забавения. Мерките трябва да се взимат превантивно, а не когато вече сме на прага на фалит. В София Петър Ангелов е освободил 50 служители след първото затваряне през март. Останалите 50 са в неплатен отпуск и разчитат на компенсация от бюрото по труда. Изобщо една седмица ни отне с непрекъснати промени, за да подадем документите и до сега не сме чули нищо. И пак повтарям, че ние знаем, че за декември парите ще се изплащат януари. Ние сме подали за последния ден от ноември. Още не сме получили нищо. Тоест хората нищо не са получили. От агенцията по заетостта обясниха, че заявленията се разглеждат по датата на постъпване. Ежедневно нека работодателите следят на страницата на агенция по заетостта списъка с одобрени и неодобрени лица. Правим всичко възможно тази седмица да изплатим всичко дължимо за октомври и ноември. По програмата са осигурени средства за компенсация на 33 000 души в неплатен отпуск. Близо 5 години след масовия бой в столичния квартал Орландовци все още няма осъдени. Подсъдими са общо 5 души. Първото заседание по делото в Софийския районен съд беше белязано с фалстарт заради неявяването на част от подсъдимите. Юни 2015. Забележка на група младежи, отправена към техни съседи роми заради прекалено силна музика, завършва с тежки сблъсъци в столичния квартал Орландовци. Беше в хора навсякъде по земята, там се гонеха ни, там бягаха.
Имаха си брадви, метални прътове, си се носи на война и е доста страшно и не съм спал цяла нощ. 7 души тогава са приети в Пирогов с различни травми. От полицията задържат няколко роми. Виновни са българите. От тях започна конфликт. Еми, те са го предизвикали, защото са се надругирали, са се напили. Ден след сбиването, жители на квартала излизат на протест срещу ромската престъпност. Напрежението обаче отново се разпалва, след като група младежи се насочват към ромската махала. Орландовци попада под полицейска блокада, а протестите не стихват дни наред. По случая от прокуратурата извършват множество огледи. Разпитани са 15 свидетели. Извършени са 14 разпознавания на лица. Проверява се и версия дали напрежението не е провокирано от политически партии и фен-клубове. Подобни твърдения не се доказват. Близо 5 години по-късно подсъдими по случая са 4 роми и 1 българин. Оказва се, че делото е връщано на прокуратурата за отстраняване на процесуални нарушения и изготвяне на нов обвинителен акт. От държавното обвинение отказаха коментар за забавянето на делото. До голяма степен изигра ролята и пандемията. Настоящите условия свързани с здравословни проблеми на подсъдими, на защитници на подсъдими. И поради тази причина делото се проточи 5 години и половина вече. Сега в края на 2020 подсъдими и свидетели отново трябва да си спомнят за случая по време на първото съдебно заседание. Забравена е вече история, това беше доста отдавна, но няма напрежение в квартала. Кварталът е страхотен. Тогава имаше страх от етнически конфликт. Мисля, че се избегна този конфликт и всичко беше както трябва. По същество съдът не е започнал своята работа с разпити на свидетели по събиране на доказателства в хода на съдебното следствие. Аз се надявам, че съда има достатъчно сили да се справи с този проблем по събиране на доказателства. Заради наявяване на трима от подсъдимите, процесът и този път не тръгна. Следващото съдебно заседание е насрочено през март 2021. Язовир Камчия започна да увеличава обема си. Благодарение на обилните валежи от дъжд в Бургаска област, 9 милиона кубически метра вода са влезли в язовира само за седмица. Регионът е затрешен от водна криза, тъй като единствения водоизточник в областта намали обема си с близо 80%. Нивото на язовир Камчия, който беше на крачка от мъртвия си обем, започна да се покачва. Само за седмица 9 милиона кубични метра вода са влезли в язовира, който захранва с питейна вода Бургас и Варна. От водоснабдителното дружество заявиха, че прогнозите са оптимистични, тъй като се очакват още валежи. Обема в момента е около 115 милиона и половина, което наистина това не радва, защото започна да вали усилено в района на Сливенския и Котлинския Балкан и река Камчия започна да дига ниво, което ще вдигне нивото и на язовир Камчия. Средно за района са паднали 86 литра на квадратен метър. Това би могло да намали възможността от обявяване на воден режим в областта през следващата година. В същото време, в момента се работи и по проект, който да осигури вода на хората от алтернативни източници. Министърът на околната среда и водите Емил Димитров издаде заповед, с която до 20 февруари трябва да бъдат готови всички съоръжения към двата язовира Ахелой и Порой. Някои дейности ще бъдат извършени до тази дата, други не. Все пак работата е доста, но Бургас и областта няма да остане без вода и няма да бъде на режим за лятото. Надеждите са за допълнителни количества валежи от дъжд и сняг, за да се избегне възможността от воден режим по Южното Черноморие. Локомотив Ветеран пристигна в Русе. Машината, която тегли вагоните на Родопската теснолинейка по 125 км от живописно и романтично трасе между Септември и Добринище, е в окаян вид и ще бъде ремонтирана в Крайдунавския град. Повече по темата вижте сега в репортажа на Андрей Кючуков и оператора Тихомир Стоичков. Дизеловият локомотив е произведен през миналия век в Букурещ, специално за популярната родна теснолинейка. От тогава той е главният водач на композицията по маршрута, свързващ горнотракийската низина, Родопите, Рила и Пирин с най-високата гара на Балканския полуостров Аврамово, която е на 1267 метра над морското равнище. Локомотивът на практика е работил повече от 30 години безспирно и затова е в доста неогледен вид.
Освен това, след фалита на завода производител в Букурещ, вече липсват резервни части за качествената му поддръжка. Локомотива беше спрял от движение, той не работеше и единствения изход от ситуацията с липса на резервни части е да му се направи модернизация. Наложило се е изграждането на близо 100 метра нов железен теснолинеен път на гара Септември, за да се натовари машината на вагон-лодка и да се транспортира до Русе, където вече е разглобена. На практика основното, което ще остане от стария локомотив, е този скелет. А иначе той ще бъде изцяло модернизиран и съобразен с екологичните норми. Ще подменим всички важни агрегати, като разбира се започнем с дизеловия двигател. Ще бъде изключително чист и икономичен двигател. Изцяло охладителната система, отоплителната система, нови кабини за машинистите с комфортни пултове за управление, нови столове, климатизирана ще бъде новата кабина, нов въздушен компресор, изцяло нова електрическа инсталация, въздушна инсталация. На практика от оригиналния локомотив ще останат много малко части. Пандемията няма да се отрази на доставките на нови части за машината, някои от които се очаква да пристигнат от САЩ. Все пак, едва в края на идната година се очаква тя отново да поведе влаковата композиция по родния живописен планински маршрут. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Да, това е нашата кампания, с която всъщност искаме и да изпратим 2020 година. Въпреки, че за мнозина тя беше доста трудна година, сигурна съм, че всеки от вас има и своята добра новина. Разкажете ни я, изпратете вашата история, снимки, клипове, писма на нашата фейсбук страница Деня започва БНТ или на start@bnt.bg. Сега ще продължим именно с една такава добра история. Третокласник от София споделил в час, че почти не вижда баща си, който е лекар в COVID-отделение на Александровска болница. Разказът му развълнувал съучениците му и те вчера поднесоха подаръци и коледни играчки на медиците, където работи бащата на техния съученик. Аз го виждам много по-рядко, около един ден на седмица или някой път по два. Това е споделил и в клас 10-годишният Сашо, когато децата обсъждали взаимоотношението у дома. Расте в семейство на лекари, гордее се с баща си, но силно се надява един ден да прекарват повече време заедно. Иначе аз съм щастлив, че лекува болните от вируса. Аз съм написал в картичката болните да оздравяват, а лекарите и сестрите да ги лекуват добре. На всички ни стана тъжно, че той го вижда много рядко и решихме просто да направим тази инициатива. Лекари и сестри от COVID-отделението в Александровска болница бяха трогнати от жеста на внимание, с който ученици и учители показаха, че ги подкрепят в борбата с заразата. Сред лекарите беше и бащата на Сашо. Не знаех, че толкова му липсвам и че са организирали децата такъв жест, мил жест към колегите. Реално погледнато в седмицата, колко време сте си вкъщи? Миналата седмица два пъти съм си спал вкъщи. Дежурства са продължителни. Ситуацията е тежка като по-голям ангажимент, като време, което трябва да прекараме в болниците. С дрънкането на ключовете с тези звънчета да се върне татко за Коледа през вратата, дядо Коледа през комина. И да се пазиме всичките. Благодаря те на тези нашите колеги. Те направиха всичко. Коледните картички и подаръците за медиците децата са закупили от Сдружението на майки на деца с увреждания, за да помогнат и на тях. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! А директно от Лапландия, дядо Коледа увери децата и техните родители, че подготовката за Рождество е в пълен ход, въпреки пандемията. Все пак той не забрави да призове за спазване на мерките срещу коронавируса. Полярният кръг в Северна Финландия. Тук, в Руваниеми, Лапландия, живее дядо Коледа и подготвя подаръците за светлия празник.
По това време на годината обикновено е пълно с хора, но сега посетителите са малко, а добрият старец ги поздравява зад плексигласова преграда. Скоро му предстои да тръгне на ежегодната си световна обиколка на шейната със северни елени. Здравейте всички! Някои деца се тревожат за настъпващата Коледа заради особената обстановка в света. Мога да ви кажа, че тук на полярния кръг подготовката върви изключително добре. Всички обаче трябва да бъдем мили и добри и да спазваме предписанията и социална дистанция. Можем да намерим нови начини да бъдем в контакт с нашите приятели, роднини и любими хора, така че бъдете добри един към друг. Коледа идва скоро. Разликата в сравнение с миналата година е видима и за посетителите. Бяхме тук веднъж, когато детето беше малко, но беше много по-оживено, с много повече опашки. Междувременно служителите в пощенския клон в селището на Дядо Коледа продължава да получават писма от деца по цял свят. Много от тях са от семейства, които тази година не могат лично да предадат желанията си на добрия старец. Цяло съзвездие от любими артисти в коледната и новогодишната програма на БНТ. Обществената медия подготви и 3 шоу-програми, заснети специално за празниците. Много често ме питат как сте и аз казвам, благодаря, много добре. И те остават много очудени и казват, о, бълзя ви. Аз викам, казвайте го и вие, много е лесно. Като те питат, как си? Много добре. Защото ако кажеш, как си? Абе, другия ще каже, а ти да знаеш, не искам да знам. Искам да знам, че си добре, че имаш надежда, че ще дочакаш новата година и още много нови години. Не съм очаквала, че 60 години ще мога да събирам спомени за новите години, но знам, че винаги след нова година, излизайки на улицата, на другия ден срещнахме усмихнатите, ведри, добри лица на нашите сънародници. Искам отново да бъде така. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас. Сряда в денят започва, ще видите. До кога трябва да останат строгите мерки, коментарът на личните лекари и още как ще работи изнесеният център за имунизации в София. Адвокат Марин Марковски, какво наказание грози жената, опитала да обере хранителен магазин. Кога ще отворят врати спортните зали, как затварянето се отрази на сектора и какви идеи за онлайн тренировки предлагат инструкторите. Пазар на труда, кои са най-предлаганите и най-търсените работни места в момента. За какво трябва да внимаваме, когато пазаруваме онлайн? Йордан Йовчев за добрите новини в спорта. Исторически успехи в спортната гимнастика. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Едно от местата, на които очакваме именно вашите добри истории, е нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Разбира се, снимки и клипове може да изпращате на нашия и в нашия Instagram Деня започва @БНТ. А пък ако имате и разкази или писма, които искате да споделите, start@bnt.bg е вашето място. И сега традиционно ще погледнем именно към социалните мрежи, нещата, които вчера ставаха ясни и коментирахте доста в Facebook. Нещо, което ви казах преди малко в обзора на темите по света и у нас, и нещо, което сподели и столичният кмет Йорданка Фандъкова. Първият в страната изнесен кабинет за имунизация срещу COVID-19, напълно оборудван вече и се намира до сградата на столичната здравна инспекция на улица Врана. И обяснението, че в кабинета ще могат да се извършват тези имунизации, вече всички медици и лекари са запознати с това как ще се случва и по какъв ред. Самите граждани също ще могат и да получават допълнителна информация, свързана с ваксините и с всичко, което ги интересува. Така че ето тази червена палатка
и всички фургони покрай нея. Ако ги видите, да знаете за какво става въпрос. Все още ваксини няма, но се очакват съвсем скоро. Както разбрахте, и седмица по-рано те ще бъдат одобрени, така че около 21 декември вече ще бъдат одобрени за използване. А кога ще започне и самата имунизация? Все още не е ясно. Ето инспекцията, която направих здравния министър Костадин Ангелов, столичния кмет Йорданка Фандъкова, шефа на РЗИ. Така че да се уверят на място, че всичко е наред и е готово. Малко по-късно, разбира се, останете с нас, ще ви покажем и на място днес как стоят нещата. София Цветкова ще ни покаже и този първи в страната пункт за имунизации. Оставаме в София, в групата Забелязано в София. Нещо, което е направило впечатление на Вентислав Якимов. Дали колите са виновни за мръсния въздух в София, пише той. И ето снимките, които публикува. И вчера в предаването стана дума за това, че не автомобилният трафик всъщност е сред основните причинители на замърсяването, а битовото отопление, въпреки че това точно в момента, който показваме, вероятно от някакъв инцидент, не е точно от отопление, но така или иначе проблем в София и в големите градове с сигурност. А и Павлета, както си говорихме и днес, има мъгли. Това е проблем за Софийското поле, да, което задържат фините прахови частици. Точно това искам да кажа. Не бива да забравяме все пак и географското местоположение и особеностите на релефа. Именно това, че София е котловина и тук такива явления като мъгла, ниска облачност са характерни през зимното полугодие. Да, и всички тези неща се задържат доста по-дълго. И буквално, както пишат немалко софиянци, а и в коментарите тук виждаме какво дишаме. Много често, за съжаление. Сега ще ви покажем един сюжет от Варна, а малко по-късно нашите репортери, ще видите техният репортаж по темата, защото проверихме този случай. Забелязан във Варна, Марина Вълчева. Поредното безхаберие, поредното изсичане на гори. Горна Трака край Варна е мястото. По последни данни, фирмата, която има план за 14 парцела на това място, е секла гора и в Добрева чешма, както и в Витоша. Ще седим да гледаме как поредното недоразумение се случва пред очите ни или ще ги спрем тия мишоци, цитирам буквално, защото наистина хората там са изключително разгневени. Ще видите малко по-късно в разказа и на нашите репортери за това, което се случва. Обяснението, разбира се, че имат позволение за това. Друг е въпросът, че не веднъж сме ставали свидетели на това, че покрай позволеното се сече и не толкова позволеното. Не знаем точно какъв е казуса в момента. Там ще разберем малко по-късно. Но хората са възмутени със сигурност. А и като си говорихме за климатичните промени, това изсичане много често пък води други неща след себе си, основно и наводнения, защото знаете, че няма, когато няма какво да спира водата от по-високите части, наистина се случат и такива проблеми. Още нещо от Варна. Почистеният асансьор, така да се каже, или по-скоро не почистения. Вижте сега за какво става дума. Между другото, след това в коментари виждаме и още снимки по тази тема. Очевидно направило впечатление на доста хора. Коментарите са излишни. Много странно, ако наистина по пода на асансьора можем да се обясним как са се случили някакви неща, то по стените обаче някой доста се е постарал. Действително много мръсен асансьор. Да. Къде е? Става ли ясно? Точно това си мисля, че Варна. Може да от тези, които се използват Варна, в някои надлези. Предполагам поне. Мисля, че видяхме част. Николай Цънков публикува улица. Основно снимките и след това и други, както казах, публикуват подобни. Разводник не мога да кажа. За вируси е този асансьор, така като гледам. Ако изобщо някой смее да се качи в него. Защото ако наистина видиш какво е положението, едва ли ще искаш. Изчистихме го колкото можем, пише Георги Андреев, автора и на основната публикация. Но сега, наистина има фирми, нали, които поддържат въпросните съоръжения и се грижат за чистотата и по улиците. Няма как да им се сърдим и да ги критикуваме непрекъснато, че те не са свършили работата, защото това очевидно е направено умишлено. Това не е просто долу един зацапан пот. Да, да. Някой се е постарал, със сигурност. Така че, като гледаме колко хора се възмущава на това нещо, можем да си представим, че може би не е за първи път, за съжаление. Често използвано и необходимо.
Да, разбира се. Особено ако, както каза и Румен, такива асансьори се случват много често и в подлези, така че наистина за хора, които имат нужда от това, хора с увреждания, майки с колички и малки деца, нека наистина да не си го причиняваме сами. Отиваме сега в Благоевград. Анелия Траянова публикува ето тази статия, отново и в контекста, може би, на нашата кампания, за която ви вече споделихме, за доброто. Речено, сторено. Готов детски кът в педиатричното отделение на болницата в Благоевград и разказва всъщност за желанието на организацията Ангели за България да изгражда детски кътове във всички държавни болници в България. Ето това вече е факт. А целта е да се следва доказаната световна практика за намаляване стреса и подобряване престоя в болницата на мълчуганите. Дарението се финансира от добродетели, доброжелатели, хора, които наистина очевидно са самишленици на това. А наистина, когато пък виждаме нещо подобно в държавни болници, няма как да не сме доволни. Имайки предвид, че наистина децата и без това трудно преживяват им престой там, поне да има място, където, когато са и по-добре, да поиграят. Виждали сме подобни примери в много други болници в страните от Западна Европа, нещо, което се случва сега. Все още, благодарение на добрата воля на определени хора, а не като държавна политика, но пък добрия пример се следва. Защо не? Нека и на други места да виждаме нещо подобно. Хубаво. Тук поне сме сигурни, че ще бъде запазено. За разлика от другите неща, които показахме преди малко, убедена съм, че този кът ще бъде запазен. С коледно настроение. Отново Благоевград. Отново Благоевград. Аз погледнах, тъй като имаме коледна украса днес и от друг град в България. Ние показваме всеки ден, когато можем, разбира се, имаме такива сюжети, защото настроението е вече предпразнично. Красива елха в Благоевград. Да. Видяно в България. Напоследък доста често аз лично влизам. Доста интересни неща се качват там. Само че отново се върнахме на елхата в Благоевград. Редактора ни се иска да виждаме повече украса. Ето, връщаме се на украсата, коледна украса в Горна Оряховица. Признавам си, че тези дни не съм гледал. Предполагам, че не сте показвали нищо от Горна Оряховица. Аз продължавам да издирвам така градове, които по-рядко влизат в нашето полезрение с коледната си украса. Поздрав за Горна Оряховица с предстоящата коледа. Ние призовахме нашите зрители също така. Даже някои от тях кръстиха рубриката «Познай от кой град е украсата». Та изпращайте ни вашите. Може би следващия път, да, ще трябва да оставим да видим дали ще познае Иво. Той, нали, като специалист. Той е доста обикаля. Познава нещата от Варна. Не само. Най-вече от Варна. Добре, язовир Батак. Това е сега към Цигов чарк, язовир Батак, много красива гледка. Все още няма сняг, макар да валя там също няколко дни, когато така имаше валежи от дъжд, тук по-скоро в по-ниските части. Но една красива гледка. Лятото тук е доста оживено. И с тези, които са посещавали язовир Батак, с поглед към островчето, което е голяма атракция там. Много красиво място, наистина. Особено там дори можем да кажем спокойно, че няма сезони. Много хубаво във всеки един момент от годината, в който може да отидете, ви го препоръчваме. Да се заредите батериите, винаги е подходящо място. Природа е уникална, а и местните са много добре настроени, разбира се. С още нещо. Обаче сега, друг поглед. С носталгия към лятото, разбира се, то е винаги актуално. Всеки един от нас тъгува по лятото. Поздрав за всички, които обичат да се забавляват на плажа. И да не забравяме, че не трябва да прекаляваме зимата, да вдигаме, така да си похапваме повече, защото ето сега, например. Аз съм последната, пише. Така. Внимавайте се сега. Как път ти го прочете това? Еми, никой не посмя, реших, че самоиронията е типична за мен и мога да си го позволя. Да. И човек трябва да бъде същото. Точно така, но тя пък най-се забавлява. Но внимавайте сега да не прекаляваме с яденето по време на Коледа и Нова година, за да не изглеждаме лятото по този начин. Ами за това Румен в момента някои постят, за да може да поддържат форма в тази. Всеки да изглежда както се чувства най-добре. Добре, съгласна съм. Важно е, разбира се, това. Така, отиваме сега. Любимия град на Павлета. Хареса ми, да, точно тази препратка, която нашия редактор е направил при подредбата на социалните мрежи.
Аз ви пренасям пък от плажовете на Румен към едно от най-студените места в Якутск, Русия. Температури около минус 50 градуса. Малко по-надолу на втората снимка ще можем да видим и температурата през деня, какво показва термометъра, минус 29 градуса. Наистина видяхме и от Верхоянска снимки през изминалите дни, от той ми е Кон също така, където беше много-много студено, ни от най-студените места на света. Но Якутск се намира в субарктичния климатичен пояс. Годишните температурни амплитуди там наистина са много големи. Освен това, ясно, че зимата е доста дълга, доста студена, но пък любопитно е, че през летните месеци средните температури са около 20 градуса, така че ето това е доказателство как и лятото може да имаме доста високи температури и зимата. Разбира се, виждаме и едни мъгли в момента там. Само да определен... това е характерно за тези пояси, където отсъстват сезоните есен и пролет, с рязко изразена, нали, зима и лято, така наречения континентален климат. Тъй като съм живял в подобен климат и споменах на Павлета Одеве, че в моя град в Русия, в който съм живял и съм учил в Оренбург. Също тези дни имаше така, се задържаха температурите минус 25, но това е характерно за тези пояси там. Но зимата е нечовешка, защото... Егати жегата. Еми... Той в България има такива градове, в които наистина големи контрасти. Лятото много горещо, а зимата много студено. Да, много пъти сме коментирали за... Мисля, че Руси от този въобще по Дунава градове с такъв тип климат. Но не със сигурност толкова рязко изразени разлики в температурите. И отиваме в Швейцария. Едно красиво море, но от облаци. Има и така, път отгоре, който в момента не знам дали ще се видят на кадрите, но наистина, гледайки от тази гледна точка, може би облаците наистина приличат на едно море. Да, разбушувало се. Само да не се гмурнеш в него. Да, точно това си помислих и аз. Добре да знаеш къде свършва планината. И препратка към времето в нашата страна тези дни. Повтаряме, че акцент да, ниската облачност и мъгливото време, което така, в отделни райони, особено в котловините, в равнинната част, покрай река Дунав, ще има и места, където те ще се задържат доста дълго през деня. Типична зима. В крайна сметка не може да очакваме нещо, кой знае колко. Хайде сега и нещо красиво от нощното небе. Може би едно от най-красивите съзвездия, което можем да наблюдаваме от северното полукълбо през зимата, именно съзвездието Орион. То е известно още от древността и може да се наблюдава най-ясно и най-добре именно сега, в месеците декември до месец март. Знаете, то е вълнувало и заема място в древните култури и цивилизации, особено място в древногръцката митология, но и в България това съзвездие известно като Рао, го наричат, или Ралица, именно защото и се казва, така, оприличава се по-скоро на Рао и когато Раото се появи на небето, вече идва време за Оран, така че хората също и в България имат своя поглед към съзветието. Любопитно също така е, че ако имаме и по-голямо въображение, можем да видим мъж, който е вдигнал лявата си ръка, дясната си, прощавайте, ръка, високо, държи един огромен буздоган. Голямо да, въображение, маска, трябва да имаме. Така, маска, на лявата му ръка има преметната лъвска кожа. Да, да. Въображение така с пунктир може да направи някакво. Но определено звездите са много ясни, много силни и наистина може да се наблюдава и да се види на нощното небе и с така невъоръжено око. Ами, особено за хората. Предлагам след тази образователна лекция по National Geographic да продължим към спортните новини, защото няма никакво време. Хайде малко разкажи ни сега и ти нещо. Да, по принцип ти, понеже много-много не се включи, може би време наистина да го направиш. Хайде, то няма и много време, в крайна сметка. Едно момче на 6 години от Канектикът, може да прочетем малко. Едно момче на 6 години от Канектикът е похарчило 16 000 долара с кредитната карта на майка си, за да закупува жетони от една определена игра. Соник. Вероятно голяма част от нашите зрители са запознати с нея или малко да, по-старата версия. Да, ние повтаря отново реклама. Пазете кредитните карти от децата си. Да, хубаво да ги връщат от време на време, нали, след това. Да, да. Опознавателно. Едва. Как ти да е? Добре, продължаваме напред. Не, аз казах, че просто няма време за спортните новини, но ето.
Макар ли си, че няма време? Има достатъчно време за спортните новини. Няма време. Все пак е един футболен двубой, продължава над 90 минути. Ако има ама и системата... ти в момента си взимаш от времето, добре, да, ние може да продължим така, говори си. Дойдохме на земята, за да дойдохме да превземем земята. Хората, виждаш, генерал Мутафчийски, поредния колаж с това него хора, участие. Това са извънземни и карантинирани, разбира се. Да. В характерната... Не гледал нещо на географик много явно. И за това... Ами зависи, може да си гледал Деня на независимостта с Уил Смит. Може, възможно. А това сега какво е да ни кажеш? Така, една така, страхотна игра. Не знам дали в България някога ще бъде налична, но е наистина страхотна. И морски шах... Морски шах, да. Доста добри умения трябва да имаш. Да. За, реално, за, не е тази игра, не е за дърводелци, така да се каже. Не е за дърводелци. Трябва да пробваме, Фризия. Да, обаче срещу тях двамата, защото обикновено така се случат по-добре дербите. Амбициозна история от ваша страна, но ще загубите. И предизвикателството е факт вече. Хайде сега към спортните новини, защото Иво вече няма търпение. Сряда, в денят започва, ще видите. До кога трябва да останат строгите мерки, коментарът на личните лекари и още как ще работи изнесеният център за имунизации в София. Адвокат Марин Марковски, какво наказание грози жената, опитала да обере хранителен магазин. Кога ще отворят врати спортните зали, как затварянето се отрази на сектора и какви идеи за онлайн тренировки предлагат инструкторите. Пазар на труда. Кои са най-предлаганите и най-търсените работни места в момента? За какво трябва да внимаваме, когато пазаруваме онлайн? Йордан Йовчев за добрите новини в спорта. Исторически успехи в спортната гимнастика. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! С една обаче не толкова добра новина продължаваме сега. Преди малко коментирахме и този сюжет и в социалните мрежи. Наш екип провери на място какво се случва. Шум, кал, разбити улици. От това се оплакват живеещите в селищно образование Горна Трака във Варна. Те разказват, че близката Борова гора се изсича и се притеснява, че теренът се подготвя за строителство. Хората са внесли петиция в община Варна, като се надяват сечта на гората, която се намира върху свлачещен терен, да спре. Така изглежда мястото, където допреди дни е имало Борова гора. От началото на декември дърветата се изсичат денонощно, разказва Диана Димитрова. Аз си направих труда, разрових се. Да, има такова обявление и съобщение на община Варна от 9 септември за изсичането, тоталното изсичане на 51-ви парцел. Нашето така притеснение е, че това няма да спре и че се изсича една гора, която е повече от 50 години. Взема се въздуха на Варна, нарушава се екосистемата, защото тук има и много животни, като лисици, катерички, язовци и други прелетни птици. Хората казват още, че пътя, който води до имотите, е разбит от тежкотоварните камиони, извозващи дървесината. Този дървения материал се изнася с огромни камиони, които минават през така наречената улица. И в момента толкова е вече развален пътя, че ние де-факто нямаме възможност да се прибираме по домовете си, защото път няма, газен в кал до коленете. Живеещите близо до сечището са притеснени, че се разчиства място за поредния строеж. Според тях унищожаването на гората може да предизвика свлачещни процеси. Понеже ние сме на един стръмен хълм и при един пороен дъжд, както беше преди няколко години в Аспарухово, ние ще бъдем точно къщите, в които ще понесеме цялата вода и може би ще бъдем залети в кал, защото дърветата са посадени точно с целта да предпазват двата края на хълма да не бъдат залети от кал.
Живеещите в района са подавали сигнали до всички институции, които имат отношение към проблема. От община Варна заявиха, че за терена, който се изсича, няма издадено разрешение за строеж. А при направена проверка не са установени нарушения. През ноември тази година имотът е изключен от горския фонд, тъй като районът е урбанизиран. От Министерството на земеделието и горите са издали заповед, която позволява сечта. Разрешение има и от Изпълнителната агенция по горите към Регионална дирекция по горите Варна. Ще продължим да следим този казус в предаването. А сега към нещо също като линия, което следваме. Седмици след въвеждането на по-строгите мерки срещу коронавируса, поглеждаме към един от секторите, които беше и е сред най-засегнатите. Фитнес-залите, които също станаха затворени. Тук е Петър Ангелов от Асоциацията за здраве и фитнес. Здравейте, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Време ли е да направим и равносметка с вас след това второ затваряне? Пролета беше първото такова. Какви са щетите по бизнеса изобщо в сектора? Щетите, както в повечето сектори, предполагам, са доста големи. Загубени приходи от хора, които са вече освободени от работа, т.е. отишли са на борса за безработни, натрупани загуби, дългове, изобщо както навсякъде. Това е равносметката. Дължа да напомня, че бяхме затворени близо 2 месеца през пролета на първи локдаун. Да, за това ви питам сега с натрупването как стоят нещата, защото тогава предупреждавахте, че ако има второ такова затваряне, нещата ще станат доста... Ами вече чувам зали, че повече няма да могат да отворят, особено след този локдаун. И положението е не е добро. Използвам само едно изречение, ще вметна, без да ме питате за това. Ние имаме претенцията, надявам се скромната, да бъдем услуга от първа необходимост, както са лекарствата, както са хранителните доставки, защото ние се грижим за общественото здраве на хората. И особено в тази ситуация, смятам, че е много важно хората да не губят достъп до местата, където могат да си поддържат, да си правят превенция на здравето и да се поддържат здрави. След това за хората, които са изкарали коронавирус, също е много важно бързо да преминат през процес на възстановяване. Значи по този начин ние не само помагаме на хората да останат здрави, ами не натоварваме болничната система. Дори ако влезат хора, които са в добра форма в болница, те много рядко ще попаднат в интензивните отделения. И веднага хората ще кажат, намериха се варианти. Ние след малко ще включим един треньор, който продължава всъщност да работи със своите клиенти, само че онлайн. Тренировки от вкъщи. Много хора припознаха и този вариант. Но след малко ще поговорим за това. И друга теза, която ми се иска да коментирате, е, че за разлика, например, от ресторантите, кафенетата, които все пак имат и загуби относно, например, доставки, храни, които застояват и прочее, фитнесите и утре могат веднага да отворят. Не им е необходима някаква подготовка, кой знае каква. Вярно? Значи не е така въобще. Това е някакъв мит. Фитнесите, както всеки друг заведение, ние трябва да ги пак трябва да се почистят, да се затоплят. Хората, някои, които не живеят в поместата, са си отишли в къщите, те трябва да си дойдат. Изобщо това не е процес, който за 24 часа и може веднага да се стартира. И затова много държиме тази неяснота, която в момента има, ще отваряме, ще затваряме, да се изчисти и просто ясно и точно трябва да знаеме на 21-ви, както е обявено с заповедта на министъра, ще отвориме ли или няма да отвориме. Не в последния момент да ни кажат отваряте или затваряте. До момента какви разговори водите на тази тема и какво ви казват? В момента не сме водили, отдавна сме депозирали едно писмо в Министерството на здравеопазването. Искаме среща с министъра, в който да обсъдим тези въпроси. До сега нямаме никакъв отговор от него. Има ли мярка, която предлага в момента държавата като компенсация, от която сте се възползвали и е добра за спасяване на бизнеса? Има мярка, която предлага държавата, да. Колко са работещи за нас, вече друг въпрос. Разбира се, мярката 60/40, която по-скоро е за запазване на работните места, а не за запазване на бизнеса. Някои колеги са възползвали, но бават се плащанията, не идват редовно, идват примерно за различен период. Това е едната мярка, другата беше за микро-малки и средни предприятия. Много малка част от колеги са успели да се възползват тази помощ и да получат реално помощ. Аз чух за 2 случая само, преди във вашето студио. Другата мярка, която в момента се дискутира, разбира се, е тази мярка, която е 20%.
Ще ми позволите да кажа, че ние сме бизнеса на фиксираните разходи. Тоест тези 20%, които може би са някаква така по-осъзнателна помощ за други сектори, при нас почти не се усеща, защото тези 20%, което е за бизнес, който има, да речем, доставка на продукти, хранителни, каквито ще да са, нали? И оборотите са по-големи. При нас нямаме такива надути обороти, т.е. не са надути, ами обороти, които са създадени с материалите, при нас са фиксираните разходи. Т.е. при нас е крайно недостатъчна тази мярка. Разбира се, ние не очакваме държавата да ни компенсира изцяло, в никакъв случай, но все пак очакваме адекватно да ни компенсира държавата. И знаем много добре, че доста са похарчени само 1% от брутния продукт за сметка на Дания, Германия, където са близо 15%. За това. И ние смееме да твърдиме, че ние сме хора, които си плащаме данъците към държавата, години наред и осигуровки. И сега е време, част от тези пари, които сме ги дали на държавата, да дойдат обратно при нас. А относно другата мярка и програма, която също се анонсира, за това, че хората в неплатен отпуск ще могат да получават по 24 лева на ден. Има ли служители, които могат да се възползват от това и вече се възползват? Разбира се, има служители в нашата компания. Дори за последния ден на ноември сме подали заявление. Нямаме никакъв отговор, сега не се знае. Но повечето ви служители са в неплатен отпуск ли в момента? Всичките са в неплатен отпуск. Просто няма вече платен. Те няма работно място, което да е отворено, да. И се използвали в първия локдаун отпуск. Точно така, всичките ги пуснахме тогава в платен отпуск. Добре, вие надявате ли се, че все пак до края на годината ще има някакво отваряне на 21-ви? Първо да подчертая, че ние първото е здравето на хората. Ако Здравното министерство сметна, че трябва да останем затворени до края на годината, ние естествено ще се починиме. И не е в нашата компетенция да казваме колко голяма и малка пандемията. Ние разбираме, но от 1 януари действително настояваме при всяко положение да бъдем отворени, защото пак подчертавам, това е изконно човешко право. Сам да избираш как да се грижи за здравето си. И това е взето, това е иззето от хората. А как се гарантира сигурността на хората? Говорим свързано с разпространението на COVID-19 в фитнес залите. По колко се влиза в една зала? Как се дезинфекцира всеки уреца, всеки човек ли? Значи какво, какво виждат клиентите? С маска не е възможно, вероятно, да се спортува. Значи още на влизането има задължително дезинфект на ръцете. След това шкафчета с обликаните са прес едно. Това са мерките, които ние ги предложихме, бяха приети още на първи локдаун. След това, като влезете в залата, навсякъде има бутилки с дезинфектанти, които човек може да си потуши, т.е. да си дезинфекцира уреда преди или след употреба. Задължително ползването на кърпи. Но трябва да ви кажа, че в момента, последните 2 месеца, толкова малко хора имаше в залите, че дистанцията, примерно, която също трябва да се спазва, тя е огромна. Тя е дистанцията по 5-6 метра. Въобще не може да говорим за някакво струпване на хора и някаква опасност от... И другото само да ви кажа, че хората, които идват в залите, това са хора здрави, които се грижат за здравето си. Значи, ако се чувстваш, има симптоми някакви, неразположен, последното място, на което отидеш, това ще бъде залът. А на какво се дължи това, че казвате, имаше и по-малко хора и преди това в фитнес залите? Изобщо този разговор, отворено, затворено, опасно, безопасно, дръпнали хората, изплашили ги да ходят? Аз мисля, че ги изплаши не само за нашия сектор. По принцип хората са притеснени, което е съвсем нормално и естествено. И залите сме да твърдат, че са работят на 50% от това, което нормално сме свикнали да виждаме. Ще продължим нашия разговор с вас. Сега обаче ви предлагам да погледнем именно към тази страна на нещата, за която ви стана дума преди малко, а именно онлайн тренировките или изобщо спортуването от вкъщи. В нашия разговор по Viber сега ще включим Христо Ченов, фитнес инструктор. Добро утро! Здравейте, радвам се да ви чуя. И ние благодарим ви за това включване в сутрешния блок. Кажете ни как организирате онлайн тренировките и кои са положителните и отрицателните страни на това? Ами, това е много, много важен аспект, защото хората, когато нямат възможност за достъп до, до фитнес залите, ние треньорите трябва да може да предоставяме те да имат възможност за разнообразни и редовни физически активности, така че това е голяма наша отговорност, която ние предоставяме на всички хора, защото трябва да има такъв достъп и той да бъде редовен, за да не могат да губят ритъм от това. Това им позволява както да поддържат физическото си здраве, така и също ментално да не загубят форма. Така че това е наша важна отговорност в сектора като цяло. Но предполагаме това е и начин в момента и да се спаси бизнеса, и от друга страна да се запази интереса у хората и навикът им да спортуват. Така ли е?
Абсолютно. Това е много важно, защото когато се направи голяма пауза в тренирането, е много по-трудно да се възстановят загубените навици. Така че е много важно да се предоставят достъпни, разнообразни и редовни тренировки и досек, жив досек до хората, дори и онлайн, защото трябва да се съобразяваме с ситуацията и да използваме всички средства, така че да поддържаме всички желаещи да спортуват в мотивация. Да, но една тренировка онлайн може ли да бъде абсолютно същата, каквато би била тя, например, в залата? Аби със сигурност не би могла да бъде същата, най-малкото поради избора за тренировъчни средства, но пък би могла да даде възможност тя да бъде достъпна, защото много хора вече работят от вкъщи. Ние предоставяме тренировъчни занимания в различни часови зони, така че те да бъдат достъпни както сутрин, така и след обед и хората да не се ограничават с възможността да се съобразяват с времето, така че да могат да тренират от вкъщи. Също така повечето тренировки са така са организирани, че да бъдат в рамките на около 30 минути, така че да позволяват флексибилност. Знаете, че доста родители, особено и дамите, имат деца, така че трябва да имат достатъчно време да могат да поемат и другите си ангажименти. И затова се предоставят в максимално гъвкави условия, както и за самите типове тренировки да бъдат с по-малко оборудване, защото не всеки разполага с необходимото фитнес оборудване. Възможно ли в по-дългосрочен план хората да припознаят този начин на спортуване и да предпочитат наистина да останат в къщи, използвайки по този начин вашите услуги? Разбира се, ние по един или по друг начин предоставяме такива опции, както като информация, така и като лайв тренировки, но имайте предвид, в дългосрочен план все пак са много по-ограничени възможности за провеждане на тренировки в самостоятелно, в къщи. Все пак имайте предвид, че социалният елемент, както в момента може да бъде пречка, той също така е много голяма полза. Освен че в фитнес залите има голямо разнообразие за различни натоварвания, които не можете да ги направите в домашни условия, може да поддържате вкъщи, но все пак има и чисто емоционалния елемент, който е в залата и който не може да се замени в никакъв момент, когато сте напълно вкъщи. Да, може да бъде някакво решение, но в дългосрочен план определено не може да се постигнат същите резултати, както ако имате целенасочено отделено време в спортна зала. Ако все пак изпуснем тренировката, иначе създаваме навик, знаем кога да отидем на фитнес, например, но сега в тази ситуация вие оставяте ли, например, клипове, такива, които могат хората, които и без това са си заплатили, да се възползват по-късно от тях? Абсолютно. Значи всяка една лайв тренировка, която се предоставя, те са обикновено различни платформи, във Facebook. Освен когато е лайв, когато е, разбира се, има много по-голям интензитет, тази тренировка остава в архива на страницата, всеки може да я види допълнително, така че това е важно и това не е само за всички, които са платили, това е напълно безплатно и достъпно за всеки, който има желание, защото все пак го възприемаме като треньори и като хора, които са в тази сфера, като наша отговорност да предоставяме услуги и подкрепа на широкия кръг от хора, които имат нужда от това, така че това е като наша отговорност. На вас лично като треньор, как се отрази това затваряне? Говоря и професионално, но и разбира се с притесненията, които имате най-вероятно и лично като за работно място и така нататък. Определено това е за всички работещи в сферата е особено голям удар, защото ние трябва да са, нашите приходи са свързани с наша работна работа, която всъщност не може да изпълняваме пълноценно и по този начин ние сме ограничени напълно. Изчакваме да се решат тези мерки, така че естествено има големи притеснения, но съобразяваме се с ситуацията. Здравето е най-важно, въпреки всичко смятам, че ако се вземат адекватни мерки, всичко това може да бъде, регулирано в залите, да могат да се, като се спазват различните препоръки, да могат хората хем да тренират, хем да запазват здравето си. Не съм против крайните мерки, но мисля, че ако всичко бъде балансирано и бъде добре обмислено и преднамерено, ще бъдат взети плюсовете, както тренирането, така и да бъде ограничени възможността за разпространяване на заразите. Като цяло и с това да завършим и нашия разговор с вас, като цяло по-малко ли хора спортуват според вас от началото на пандемията или онези, които и без това си спортуваха и преди това, намират вариант, намират начин и не са се отказали? Хората, които имат изградени навици, дори за висококвалифицирани спортисти, това представлява трудност,
Хората имат голямо желание, имат нужда да тренират, опитват се да го оправят, както и чрез онлайн тренировките, дори самостоятелно, въпреки че условията навънка не са добри, опитват се да го правят, но като цяло има отлив. Хората, които са малко по-притеснителни, не тренират губата. Имайте предвид, че това, което дава спорта като превенция срещу разредица хронични заболявания, срещу психическото здраве, също като активния начин на живот, то остава независимо от пандемията или не. Ние като ставиме държавата и изобщо обществото дълго време без спорт, ние посяваме потенциални възможности за бъдеще. Така че ние трябва да помислим и върху това. А тази ситуация определено, поне на около 20-30%, които се колебаяли дали тренират или не, влияе негативно и сваля тяхната мотивация и решителност. Така че ние всички трябва да се обединим в сектора, да подкрепяме хората, но също така и държавата трябва малко да подкрепи ситуацията и да се намери решение. Определено трябва. Да. Благодаря ви много, господин Ченов, за това включване. Ние продължаваме нашия разговор в студиото с Петър Ангелов от Асоциацията за здраве и фитнес. Ще се възползвам от това, което току-що чухме и завършихме този разговор. Какво може още държавата да направи? Има ли европейска практика, свързана с фитнес залите, залите за спортуване изобщо, което може и тук да бъде приложено и трябва да бъде приложено? Значи, последният пример, който мога да дам, това е в Англия. Знаете много добре, те бяха скоро пак са в локдаун и там фитнес залите и изобщо местата за физическа активност не бяха затворени. И там бранша се е преборил и те са признати за услуга от първа необходимост. Това е един много добър пример, който смятам, че ние трябва да последваме. Залите, изобщо местата за тренировки не трябва да бъдат затварени, защото това е здраве, най-накратко. Да, но чуваме лекари да казват, а и вирусолози, за това, че самия вирус се разпространява много повече при физическа активност. Значи тези лекари, които го казват това нещо, да дойдат в залата и да видят каква е обстановка, в която се тренира и тогава ще си променят мнението. Ние бяхме направили едно писмо до госпожа Фандъкова в София, с което поканихме нея и хората от общината да дойдат да преценят в залата, при да взимат тези решения. Смятам, че тези решения се взимат без въобще хората са стъпвали в залата и да знаят какви са мерките, които взимаме и ситуацията, която е там. Тъй като след малко в нашето предаване ще говорим за това какви изисквания вече имат работодателите и в бъдеще ще се появяват такива, свързани с вакцинацията. Предвиждате ли, например, от тук нататък да задължите вашите служители да са задължително с вакцина срещу COVID? В никакъв случай не смятам, че това е въпрос на личен избор и всеки служител може сам да прецени дали си направи вакцината или не. И като казахте вакцина, значи физическата активност помага и за по-доброто приемане на вакцината. Това е научно доказано, просто да го вметна. Но като говорим и за ваксината, изобщо за положителните PCR тестове, след малко също ще стане ясно и така нататък. Вие имате ли протокол, ако някой ваш клиент се обади и ви каже, аз съм болен и вчера бях на фитнес, какво правите от тук нататък? Значи ако карантинирате ли клиент, някого? Разбира се, че имаме процедури и ние отдавна са разписани тези процедури. Ако клиент е посещавал, да речем, групова тренировка, групово занимание, тогава ние се обаждаме всичките, които са били в този час, както и на треньора, предупреждаваме ги и всеки от там нататък вече си прави си теста и се вижда дали е болен. И съвсем накратко, за хората, които се притесняват и имат абонаментни карти, било то месечни или годишни, по какъв начин ги компенсирате с това затваряне? Значи не ги компенсираме, ние просто ги замразяваме картите. Хората не губят и една стотинка. Всичките загуби остават в сектора. Добре, благодаря ви много за този разговор. Ще последим, разбира се, как и дали ще бъдете отворени и кога това ще се случи. Кратко прекъсване, веднага след това продължаваме със здравната тема. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто!
Ситуация, в която изглежда здравните и икономическите аргументи, както разбрахте и преди малко от разговора, все повече са един срещу друг и са на корено противоположни позиции. Та кое ще наделее? Кои мерки се оказаха ефективни и кои не в битката с COVID-19 и новите възможности и за лечение? Сега ще говорим за това с доктор Георги Миндов, от председател на Дружеството на Софийските общопрактикуващи лекари. Здравейте, добро утро. Да започнем именно с това, защото ще направим и този преход преди малко с разговора, който вие също чухте. Има ли ефект вече мерките, това затягане на режима? Защото виждаме някои сектори каза, защо ние бяхме затворени всъщност? Изключително добре искам да кажа, че България в момента е в траен спад на заболеваността. Натиска намаля значително и към общо практикуващите, към цялата система. Действително, явно мерките малко закъсняха, но пък работят. И тази тенденция трябва да се запази, защото въпреки това, по моя информация, нали, нямам официални данни, това никъде не може да се види официално. В момента в град София специално мога да кажа, почти никъде не се намират места в болница. Тоест, ако не дай се Боже, се наложи да се влезе в болница, има голям проблем при хоспитализацията. Тогава, ако говорим и продължаваме с тези мерки, не беше ли идеята именно малко да се поуспокоят нещата в болниците? А точно сега казвате, иска време. Че значи, смисъл, че тези хора, които бяха още едно лечение, поне 15-20 и повече дни продължава. Така че това вече освобождаване на легла в болница ще настъпи след този период, още го нямаме. Това може би ще стъпи около Коледа, ако се продължава в този дух и хората действително бъдат така съвестни и продължат да спазват мерките. Имайте предвид, че имаме едни от най-либералните мерки в Европа. Знаете, другите страни, хората са информирани вечерен час и така нататък. Германия прави локдаун от днеска. Значи, ние имаме мерки. Дайте да бъдем европейци. Дайте да видим какво правят. Не, с кой да се сравняваме? Дайте да видим германци, французи. Французите намалиха в момента. Те бяха много тежка ситуация. В момента са на половината на нас, като бройка заболели. И продължава тенденция на пада. Испания три пъти по-малко от нас. Гърция в момента са три пъти по-малко от нас. Дайте да видим тия страни какво правят и да бъдем европейци. А в крайна сметка не трябва да бъдем някаква отделна единица в Европа, която прави каквото си иска всеки. Значи, всеки трябва да има самосъзнание. Тук не е някой да каже, има някаква мярка и трябва да се спазва. Нали, и ще ме глобат. Не е глобата. Самосъзнанието трябва да бъде на всеки един от нас. Да, но доктор Миндов, когато и на най-високо държавно ниво се казва, от 21-ви отваряме отново държавата, заявката беше, например, още от самото начало. Сега това ще се случи ли? Това е точно негово решение ще бъде. Аз мисля, че той е един разумен политик и опитва да прави баланс. В случай обаче не може да направиш баланс на всички тук годиш. Ако ти си лидер, истински лидер, ти трябва да дадеш пример и да кажеш, да излезеш пред нациите, да кажеш, това го правя за това и за това, за да ви... Именно за тези мерки са за това. Не за да ви разруша бизнеса, не за да ви докарам до просеч като яга, а за да се спасиме, да спасиме вас и вашите близки. Тогава ще ви попитам така ваше лично мнение. Ако на 21-ви паднат мерките, всички до една, ще е имало ли смисъл всичко това през последните седмици? Или ще се дори загуби да паднат смисъла? Мерките, ако хората, самите хора вътре от тях, техното убеждение, че тези мерки и че техните близки, техните приятели, които вече ги няма или са в болница и те ги подкрепят по този начин, каквито и мерки да паднат, те ще продължат да спазват мерките. Просто трябва да бъдем отговорни, всеки лично да има отговорност. Не трябва да прехвърляме някаква държава и някакви глоби и санкции и проверки да са тези, които да ни водят. Да, но ние виждаме, че и сега се заобикалят правилата. Да не говорим, че идват Коледа, Нова година, празници, които хората традиционно... Тога всеки си носи кръста, всеки си носи отговорността за себе си. Не можем да бъдем безотговорни, не можем да ходим болни на работа, не може да посещаваме мероприятия, където и магазини, където има десетки, стотици хора в тесни пространства, което се видя в кадри в тия дни. Базари и така нататък. Просто не го правете. Имате вие глава на раменете, мислете и го правете каквото знаете. Още от самото начало се заговори за компромис, поне за празниците, за заведенията. За това и ви питам. Ако се отворят заведенията за празниците, какво? Не е добър вариант. Значи няма лошо. Нека хората трябва да се забравят, но пир по време на чума е да не го правим. Когато говорим и за заболеваемост, нека да кажем няколко думи и за личните лекари и медици изобщо. Поне там статистиката какво говори?
Повече ли са, по-малко ли са заразените? Ими, вижте са, ние като общо трябва да говорим, че България за сега, за съжаление, изпреварва като смъртност общо, нали, в, спрямо световните статистики, нали, с една смъртност около 3,2% от количеството регистрирани болни, нали, които са положителни. В световен план при 188 милиона са заболелите, 2,2% е смъртността, в България 3,2%, което все пак е една тревожна статистика. Тук също медицинския персонал на първо место са най-много най-изложени и пряко контактуващите с болни. Но въпреки това спазват се мерките, хората се пазват, но въпреки това не може да се избегне. Значи този контакт единствено, може би ваксинацията ще е тази, която ще даде малко надежда и успокоение в сектора, за да може тия хора да не боледуват. Много от нас са в болница, много от нас и от общо практикуващите лекари починаха, за съжаление, за което просто неизбежно беше това да се случи. Казахте вакцинация обаче. Очудва ли ви, че около 30% от вашите колеги, говорим изобщо, са заявили такова желание? Вижте, много от тях преболедуваха. Все още нямаме кратката характеристика на продукта. Не може да кажем, когато един човек има антитела, доказано и е преболедувал, или доказано преболедувал, дали той трябва да бъде и кога трябва да бъде вакциниран, в какъв етап. По принцип няма противопоказания, но тук изхождаме от досега прилаганите ваксини, тъй като това е нов тип ваксина и нямаме тази кратка характеристика на продукта официално публикуване. Не може да кажем хора, които са преболедували, а те не са малко от нас, дали трябва да поставят така наречената бустер доза и да дигнат още антителата. Като говорим обаче за ваксините, понеже личните лекари очевидно ще бъдат натоварени с тази задача, вече всичко ясно ли вие? За кое за ваксината и как ще бъде поставена тя? Няма публикувана в нашите здравни власти, нямаме кратка характеристика на продукта, още не знаеме. Предвид организационно как ще се случи това? В кабинетите само ли? Или ще имате ли възможност да ходите на посещения домашни и да слагате на хората, които не могат да дойдат до кабинетите? Сега такава организация е създадена само за лекарите след Нова година, тъй като те ще бъдат. При това се организира от СРЗИ. Ето вчера се монтираха фургоните пред РЗИ. Ще има, доколкото знам, и реанимобил, ще бъдат осигурени от всякъде нещата, да не се получават алергични, да се купират, ако има такива нежелани реакции в първите часове след вакцинацията. Така че за сега това е, което е създадено като организация. Значи ние ще се включим на, може би, четвърти етап. След като минат лекарите, след това ще минат домове за възрастни, хора с хронични заболявания, над 65 години, учители, служители на полицията, МВР и така нататък. И на последващ етап, след възрастите хора с хронични заболявания, тогава ще бъде масовата вакцинация. Са според наличието на ваксини, според организацията, аз това не го виждам, може би, за Великден. До тогава горе. Не казвам, не мога да кажа. Да. Пак казвам, ако се развиват нещата, защото това са големи групи от хора, докато преминат при всичките, се стигне до обикновения редови човек, който е без заболявания, на средна възраст, иска да се вакцинира. Да поговорим малко и за новините от последните дни. Първата е, че PCR тестовете и антигенните тестове ще се приравнят. Тоест антигенните тестове, че ще се признават и ще влизат в статистиката най-малкото. Това ще ви натовари ли вас лично, защото предполагам, че много от пациентите идват при вас, личните лекари, за да направят антигенни тестове. Да, някои от нас извършват такива дори тестове в кабинетите. Те са достъпни, все още не са регистрирани в България за индивидуална употреба, макар че има информация, че се продават до някъде в аптека. Такъв тест трябва да се прави от лекар в лекарски кабинет. Така е в момента това. Тези тестове, които се предлагат, трябва да се правят от лекар. Дори може да си ги закупи човека, но трябва лекар да го направи. Тези тестове, те са отдавна приравнени. В смисъл, че няма смисъл да го коментираме относно достоверността на такъв тест. Тук е по-скоро трябва да се знае в какъв интервал от началото на симптомите се прави този тест. Всеки тест отделно го оказва, но масовия вариант е от първия до петия ден. След петия ден този тест може да е отрицателен. Значи от един ден преди началото на симптомите, но тогава няма как да го знаем, да кажем теоретично, нали, от първия ден, който имате някакъв симптом, може да го направите до пети. След петия трябва да се прави PCR. И това е местото на лекарите, и като се купуват дори в ранните етапи антигенни тестове, които пък те пък въобще пък в началните етапи са много ниско чувствителни, да не кажа, че почти нямат никаква дейност.
правят си ги хората вкъщи, тези, които са с кръв, става въпрос. И абсолютно никакъв смисъл няма нито да се правят, нито да се купуват в ранните етапи. Ако човек все пак сам се направи антигенен тест и той е положителен, първо тогава това достатъчен аргумент ли е личен лекар да му зададе направление за PCR тест и изобщо нужен ли е отпадна, да се потвърди? Това отпадна, нали? Това се направи корекция. В анекс явно беше грешка, че след като има положителен антиген, да не се прави PCR, може да се направи това нещо. Пак казвам, преценката, тестовете са достоверни и един и другия, но въпреки това пак трябва да знаем точно в кой етап сме. Примерно, ако сме една седмица вече с симптоми и се обърнем тогава към лекар и всъщност това е първият ми въпрос на мен, от кога са симптомите, за прецена поведението изобщо какво е. Дали ще бъде ли са болните според вас? Правят ли си всички тестове? Било PCR, било антиген? Абсолютно. Трябва да ви кажа, че поне аз там, където работя в моя район, хората в момента са изключително стресирани, оплашени. Въобще за финансова част не става въпрос. Това преход между платения PCR тест, който се направи и се договори, и този безконтактен тест, който го правиме в момента, електронното направление, прехода, аз лично не го усетих да имам, нали, някакво облегчение на хората. Значи, които са си болни, които имат симптоми, каквото съм им казал, хората абсолютно никакъв проблем. Поне аз там, където съм. Електронните направления и електронната рецепта. Те какво ще доведат и донесат сега в организацията? Те освен вече трябва да влезе и това, което е електронното направление и за рентгенова снимка, един пакет от кръвни изследвания, свързани с диагностиката и прогнозата на COVID-19 инфекцията, които също станаха електронни, ще могат да бъдат назначавани. Намалиха риска за хората. Сега не е редно пациент, който е с симптоми, да дойде в една чакалня, както беше оня ден, имах случай в моята практика, с другите хора, да седи човек с температура и на около 5-6 други човека. Просто това е, не трябва да се случва. Ако дойде той при мен, трябва да ми се обади, да му осигуря коридор, аз да се подготвя и да го вкарам. Иначе поставете ме мен и пациентите, които са там. Той ще натръжка още 3-4. Така че трябва да, това да имаме предвид и тези направления до голяма степен облекчиха нашата работа. А електронните рецепти, те просто са от години, това са от повече от 10 години неща, които сме предложили, които се бавят във времето. Електронната рецепта просто ще облегчи печатарската работа. Ние не сме превърнати в един полиграфически комбинат към НЗОК и ни печатарски работници бяха личните лекари. След електронните рецепти пациентите също ще посещават лекар, ще трябва да бъдат преглеждани. Пак на определен период от време, това не означава, че няма да идвате при лекара, но просто няма да се разнасят и купуват тия парцеливи книжки, няма да се влачат рецепти и да се губят. Просто лекарът ще има повече време, за да преглежда пациента и да обърне внимание на пациента, неговото състояние, негови оплаквания, а не да печата, подписва, подпечатва, подлефа и пошнурова. Но как ще става технически, т.е. тази рецепта, която ви изписвате, как ще стигне до аптеката? А тя ще стигне по електронен път. Вече има такава система път. Изградена. Не, то има, то от много години има, то от 15 години има, но просто това трябваше да се появи тази пандемия, за да се отключат тия неща и затръгнат и да се направи и това нещо. В аптеката ще се дава най-вероятно някакъв. Ще има двойно засичане. Едното е с твърда база данни, т.е. примерно лична карта, те не могат да искат аптеката. Някакъв идентификация на самоличността, да кажем, е здравно-осигурителната книжка. И второ е един плаващ код, който ще се дава на всеки 3 месеца. Когато в аптеката дойде пациента с тази база данни, която ще бъде примерно здравно-осигурителната книжка и този код, който ще му се даде за изписване, аптекарът ще влезе в неговата акаунт в облака, ще изтегли рецептите и ще ги изпълни. За да няма злоупотреби да направим това нещо. Но пак ще трябва да казвам да се това да бъде след преглед. Рецепти се издават и всяко посещение при лекара трябва да бъде свързано с контакт. Електронна рецепта, в кавички го слагам, ли е снимката на рецепта по Viber? Не, в смисъл... Която да покажем след това в аптеката. То е електронен пренос на информация. И тя може да бъде не в момента, не, тъй като в момента още не е влезла промяната в наредба 4, която е за лекарствените средства. След като влезе, тя може да бъде да придобие и вид на рецепта. Пак казвам, за тази рецепта трябва да има преглед. Пациента трябва да е запознат с страничните действия, предупреден. Т.е. ако се получи от едно лекарство, дори и през устата прието, може да има нежелание, да не кажа, фатални последствия. Винаги предупреждаваме за това самолечение никога и винаги консултация с лекари. Много благодаря за този разговор в нашата студия. Надявам се, че нещата и организационно вече стоят малко по-добре и отново призоваваме всички мерки да бъдат спазени, разбира се. Много кратко прекъсване, след секунди продължаваме с разговор, важен за всички, които ще си търсят работа.
Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Немалко хора загубиха работата си в пандемията. За това какви кадри се търсят в момента, изискванията на компаниите, ще говорим в следващите минути. С Георги Първанов, HR-ът експерт, член на управителния съвет на Българската асоциация за управление на хора. Здравейте, добро утро. Да започнем с основния въпрос. Какви кадри се търсят в момента на пазара на труда основно? В момента се търсят кадри в веригите магазини, разбира се в IT, в всички дейности, които са свързани с онлайн продажби. Селско стопанство имаше доскоро търсене и от другата страна много тежко е положението в хотелиерство, ресторантьорство, фитнесите, за които стана въпрос. Там удар е много сериозен. Вчера дори в нашото студио стана дума за това, че в тези месеци много хора решиха да се преориентират професионално и дори да нямат никакъв опит в дадена сфера, биха искали да се пробват там. Дават ли им се възможност обаче достатъчно? Абсолютно. Ще видите в социалните медии случаи с пилоти, които почват да продават имоти и много други такива промени. За съжаление и моя съвет към хората е да не чакат, да им свършат помощи, а да действат веднага, да бъдат активни и да търсят нова реализация, колкото се може по-скоро, тъй като ситуацията е непредвидима. А има ли и какви са тенденциите, що се отнася до най-желаните специалности, защото и сега хората вероятно се ориентират първо по заплащането, така ли? Заплащането е важен фактор, но все по-важен фактор е и какво ще се търси в бъдеще. Отмина модата на правни и икономически специалности, не че в момента не са търсени. Хората гледат каква е перспективата. Ясно е, че следващите 10 години няма да спрат да се търсят медицински кадри, няма да спрат да се търсят IT кадри, всички нови професии, които са свързани с virtual reality, с AI и така нататък, ще бъдат много търсени. Това, че и се остава повече време в къщи, може да се работи вече от къщи. Отвори ли възможности компании да търсят от една страна хора, които да им вършат работа от къщи, от друга страна пък самите хора да уплътнят повече времето си? Има ли такива бизнеси? Има такова нещо, но аз малко по-особено мнение имам за работата в къщи. Аз смятам, че това е нещо, което в краткосрочен план дава добри резултати, но в средносрочен ще видим вероятно смесен начин на работа или частично връщане към работата в офис, освен за някои дейности като онлайн залагания, някои IT професии и така. Зачестиха оплаквания от наши клиенти, техни служители, все повече публикации има за недостатъците на този начин на работа, за това, че нямаш обратна връзка, не ти се оценява твоята работа винаги достатъчно добре. Няма граница между личен живот и между работата. Човек е постоянно на работа, така че има си своите минуси. Едно от нещата, заради които ви поканихме всъщност и да бъдем полезни на хората, които сега ще си търсят работа, кои качества в момента е ценно да притежаваме и трябва да изтъкнем, когато отидем на интервю за работа? Най-важното качество е адаптивност и възможност да приемеш промяната. Живеем във времена, където думата стабилност изчезна на мен, когато ми кажат на интервю за работа търса стабилност. Общо взето това предизвиква негативна реакция. Аз обяснявам, че е нещо, което не може тук нататък да се търси. Хората трябва да са готови на всеки няколко години, да не кажа вече и месеци, да учат нови неща, да се адаптират към новата ситуация и да търсят в нея плюсовете. На самите интервюта за работа те вече се правят дистанционно. Е много важно човек да е направил една като репетиция, тъй като там начина по който се представяме, сме облечени, се държиме доста по-различен от живото интервю. Има си своите плюсови и минуси. Но това е, хората трябва да бъдат адаптивни, трябва да бъдат гъвкави и така. Да, но като казвате всичко това, дайте съвети на нашите зрители. Ако интервюто от вкъщи трябва да се направим онлайн, например, казвате как трябва да бъдем облечени, как трябва да се държим, разбира се, какво да покажем от интериора. Бизнес трябва да бъдете облечени и също и когато си качвате снимки в бизнес, социалните медии трябва да бъдете подходящо облечени. Хубаво е да си задължително трябва да имате тефтери, в който да си водите записки, предварително да сте подготвени за компанията, за позицията, по-малко да импровизирате.
имате на любимия въпрос какво заплащане очаквате, моя съвет е да оставите другата страна да ви даде предложение. Не, да, но той работодатели също чака другата страна, нали? Така е. Ако повече от два пъти ви питат какво очаквате като заплащане, тогава може да дадете един рейндж от до. Това е моя съвет. От до, никога максимума, така ли? По-скоро никога конкретна цифра, тъй като има риска човека да не получи най-доброто. Така че по-скоро да даде от до. Как COVID-19 се промени нагласите на едните и на другите? Говоря за тези, които кандидатстват за работа и за работодателите. Що се отнася именно до изискванията? Какво повече или по-малко искат, например, търсещите работа? На какво държат по-малко? Или какво държат повече? Това, безопасна среда, не знам. Безопасната среда се добави към изискванията. Също така, все повече се търси гъвкавост от работодателя по отношение на деца, това да човека да се налага да отсъства. В момента, в който са затворени детски градини и училища, 200-300 хиляди работещи и повече са засегнати. Така че това е което търсят кандидатите за работа, търсят тая стабилност, която е няма и за която вече стана въпрос. И разбира се, обичайните неща, добро заплащане, все по-гъвкави са по отношение на другите придобивки, тъй като те не е тайна, бяха до някаква степен урязани в кризата. Работодателя търси хора, които са адаптивни, които много бързо могат да им донесат добри резултати и разбира се, търсят съответните професионални умения. Това, което наблюдаваме е един много добър ноември. Ние отбелязахме много голям спад на безработицата през ноември, но много лош старт на декември. Първата седмица на декември има 14 000 новорегистрирани безработни. А ако с този темп вървим, моите притеснения са, че добавяме едни около 2% бакалска сметка към безработицата на месец. Т.е. след нова година ще минем 10%, което е много сериозна психологическа граница. И много се надявам, че в понеделник ще се отворят бизнесите, тъй като ние самите имаме офис в МОЛ в Пловдив. И мога да кажа, че мерките, които се вземат, не отстъпват в моловете, даже надвишават тези в отворените обекти. Да, но чухме преди малко и здравните аргументи в другата посока. Ще продължи нашия разговор, понеже споменахте безработицата и наистина нивата и постоянно се променят и ние ги следим. Та нека да видим един пример сега. 509 са обявените свободни работни места в 5-те бюра по труда към общините Благоевград, Сандански, Петрич, Разлог и Гоце Делчев. А най-много служители се търсят именно в Гоце Делчев и Благоевград. В кои сфери на икономиката се търсят най-много служители? Сега ще разберем от Надежда Цинцърска. Добро утро! Добро утро. По данни на регионалната служба по заетостта, най-много свободни работни места има в сферите на търговията, услугите, както и на обувната и шивашката промишленост. Заради пандемията регионалната служба не е могла да осъществи специализираната годишна изнесена трудова борса преди откриването на зимния ски сезон в Банско. За да разберем повече за заетостта и безработицата в региона, сега ще разговаряме с директора на Регионалната агенция по заетостта, госпожа Станислава Поповска. Добро утро, госпожо Поповска. Защо не можахте да осъществите тази годишна изнесена трудова борса? И очаквате ли безработицата да се увеличи, след като вече трета седмица ресторантите, заведенията и някои от хотелите не работят? Първо, добро утро на вашите зрители. Да поясним, че Дирекция Бюро по труда Разлог ежегодно в края на месец ноември, т.е. непосредствено преди старта на зимния сезон, провежда специализирана трудова борса в сферата на туризма, на която хотелиери и ресторантьори обявяват доста голям брой свободни работни места и се осъществява един непосредствен контакт между търсещите работа лица и самите работодатели. За тази 2020 година всъщност отложихме провеждането на специализираната трудова борса в сферата на туризма, първо с цел спазване на въведените противоепидемични мерки и недопускане на струпване на голям брой хора на едно място, а пък и от страна на работодателите получихме информация, че на този етап се въздържат да обявяват по-голям брой свободни работни места, тъй като очакват резервация. Пък знаете, че на територията на Банско и Разлог доста от хотелите все още са затворени. А по отношение на това, как ще окаже влияние затворените ресторанти, заведения, пък и хотели на броя на регистрираните безработни лица
в област Благоевград. Всъщност това ще бъде обявено, когато отчетем този период като отчетен период месец декември, но мисля, че няма нищо тревожно, тъй като голяма част от тези хотелиери и ресторантьори задържат своя персонал и ползват така наречените насърчителни мерки. Какви са данните за безработицата в момента в региона Благоевград? На територията на област Благоевград към края на месец ноември тази година брой на регистрираните безработни лица е 16 327, което като равнище на безработица представлява 10,8%. Между другото, след възстановяване дейността на повечето от, т.е. работата на повечето от работодателите, които развиват дейност на територията на нашата област, и когато броя на регистрираните безработни в месеците април и май така се увеличи. Всъщност за периода вече юни-ноември имаме намаление на броя на регистрираните безработни на територията на област Благоевград с 4355 лица. На каква възраст са хората най-често, които остават без работа? Ами около 51% от общия брой регистрирани безработни лица в 5-те дирекции бюра по труда на територията на област Благоевград са лица между 30 и 50 годишна възраст. Всъщност това са лица, които са активни на пазара на труда, лесно си намират работа и всъщност бързо се реализират. А какво се случва с хората, които са над 50 години? Проблем ли е после тяхната реализация на пазара на труда? Първо искам да кажа, че около 37% от общия брой регистрирани лица са лицата над 50 годишна възраст. Да, с някои от тях срещаме трудност при тяхната реализация, но мисля, че това е при всяко едно лице с различна възрастова група. Между другото, доста работодатели наемат точно такива лица, тъй като те притежават по-голям професионален опит, имат по-големи умения и повече компетентности. А между другото, тук искам да добя, че тъй като тези лица над 50 годишна възраст са една от приоритетните ни целеви групи, за тях териториалните поделения на Агенцията по заетостта реализират и доста програми и мерки съгласно Националния план за действие по заетостта, проекти по оперативната програма развитие на човешките ресурси. Такава е картината в Благоевградска област с безработицата и заетостта. Данните за декември месец се очаква да излезнат в средата на януари. Благодаря ти, Надежда. Остана ни по-малко от минутка, но за важен въпрос. Обявяват се все повече или ако е така, ни потвърдете, работодатели, които търсят и искат да наемат хора само ако са преболедували COVID-19. Аз чух слухове за това нещо. При нас такива клиенти няма. Това е някакво изключение. Със сигурност нито една от водещите български или чужди компании няма такова изискване. И препоръчвам, ако кандидатите се сблъскват с нещо такова, да се свържат с Агенция по заетостта. Аз бих искал позитивно да завършим. Миналата седмица имаше интервю на Бил Гейтс, който много познава, който казва, че от пролетта ще се реши проблема с COVID, а че ще има 2021 година пълна учебна година без проблеми. И много се надявам, че ще излезе прав и този път. Да се надяваме. Благодаря ви много. Благодаря за този разговор. И така с такива съвети завършваме. Сега вижте новините в 8, а веднага след това ще си говорим за правосъдие с адвокат Марин Марковски. Останете с нас. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Добро утро! Отново ви казвам, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Само след няколко минутки ще започнем един разговор с адвокат Марин Марковски за престъпление, за което все още не е ясно дали ще има наказание и за всичко, което се предлага и ще се случва изобщо в правосъдието ни и сега. Преди това обаче към нещо друго обещано. Първият временен изнесен кабинет за вакцинация срещу COVID-19 в страната вече е факт. Пунктът се намира пред сградата на Столичната здравна инспекция. Как ще бъдат вакцинирани желаещите и къде и колко ще чакат. За това сега ще разговаряме с София Цветкова. Добро утро, София.
Здравейте, точно така. Вчера бяха поставени трите фургона пред столичната здравна инспекция. А как ще става имунизирането? Ще разберем сега от доцент Лили Маринова, завеждащ отдел имунопрофилактика и контрол на инфекциите към РЗИ София. Добро утро. Как ще бъдат организирани вакцинациите? Добро утро. Имунизациите са организирани така, че да обхванат нуждите на първа фаза на имунизационния план, а именно да можем да имунизираме всички желаещи или поне голяма част от желаещите медицински специалисти, работещи на територията на град София. Както виждате, вече са позиционирани и с готовност да стартират работа три фургона, които са изнесени. Във всеки един от тях има по два имунизационни кабинета, в които ще, във всеки един от кабинетите ще работят по два имунизационни екипи на смени. Къде ще могат да изчакат хората да се вакцинират? С любезното съдействие и колаборация с Столична община е предвидено място достатъчно широко и отоплено, за да може посетителите да изчакват на топло предвид зимните условия. А в какъв часови диапазон ще се правят имунизациите? Средното време, за което е предвидено да бъде извършена една имунизация, 20 минути, разбира се, плюс-минус известен период от време. Какви мерки са предприети за осигуряване безопасността на желаещите да се вакцинират, които са дошли тук и чакат своя ред? Имунизациите ще се извършват, спазвайки протокола, да се спазват противоепидемичните мерки в условия на COVID-епидемия. Тоест, задължително ще се носят и от екипите, и от посетителите лични предпазни средства, закриващи носа и устата. Ще се спазва минимална дистанция от 1,5 метра при изчакването. И всичко необходимо като дезинфекция след всеки трети посетител, проветрение на помещенията. Очаквате ли наплив от желаещи? Какъв е капацитета на фургони? В момента всеки ден получаваме информация за това колко от медицинските специалисти на град София са заявили своето желание да бъдат имунизирани. Този процент расте всеки ден. Снощи той беше около 34%, т.е. плавно нараства желанието на медицинските специалисти за имунизиране доброволно. Какви документи са необходими? Естествено да се удостовери с документ, че желаещия да се имунизира е или лекар, или фармацевт, или помощник фармацевт, т.е. документ удостоверяващ, че това е така. А след извършване на имунизация ще бъде ли предоставен отново някакъв документ, който да потвърждава самата вакцинация? Да, имунизацията може да се впише в здравната книжка на лицето, ако то не представи такава, в лична амбулаторна карта или да се издаде талон. Когато заработи модула за имунизации в единната информационна система за COVID, ще има възможност да се генерира документ, който удостоверява на коя дата и с каква имунизация е извършена. Добре, благодаря ви. За финал припомням, че на територията пред Столичната здравна инспекция ще има на разположение и две линейки, като при някакъв тип спешна нужда пациент може да бъде транспортиран. Колеги, към вас. Благодаря ти, София. Отново да кажем, че ваксините се очакват в нашата страна, очаква се да бъдат и одобрени и, разбира се, гарантирана тяхната безопасност. Сега обаче, както ви обещах, ще се говорим за правосъдие.
опит за грабеж в магазин от голяма хранителна верига. В събота вечерта жена нахлува в магазин, като насочва пистолет в слепоочето на една от касиерките. Нападателката е поискала оборота. Тази новина много бързо обиколи информационните агенции и повдигна много въпроси. Та престъплението от отчаяние ли е? Какво следва от тук нататък? За това ще говорим с адвокат Марин Марковски. Разбира се, и за други актуални теми. Благодаря ви много, че сте наш гост отново в предаване. Благодаря за милата покана. Времената тежки, но живота налага своите решения на въпросите, които ни ги поставят. Този казус предизвика вниманието ни заради много неща, но нека да накажа и така още малко предистория, защото това са фактите, които станаха ясни тогава. Сега обаче от разпита на жената става ясно, че всичко си има своята предистория. Тя е работила в магазин от същата верига, била е преместена обаче в друг обект, там е срещнала и лошо отношение, намалена и била заплатата. Малко като вид отмъщение звучи всичко това, което е извършила в последствие. Какво следва за нея от тук нататък като наказание? Следва това, което земното правосъдие може да отдаде като разумен отговор на престъплението. Това е престъпление. Грабежие, който отнема чужда движима вещ, с намерение противозаконно да я пресвои, като употреби сила или заплашване. Тук имаме класически грабеж с употребено заплашване, като искам да подчертая ясно и категорично, че един детайл, че е била с пистолет, не отговаря на истината. Пистолет е бил газов, т.е. той не може да причини смърт. Освен това, има знание, че пистолет е бил и развален. Така че той се ръмя. Касиерката едва ли е знаела всичко това и доста се е поизплашила. Но има много голяма разлика, когато в ръцете грабителя държи детски пистолет, бойди съм в черно, който наподобява, или пък действително е боен пистолет, което става много опасно нататък. Тези детайли имат нарушение. Той, дявола и доброто правосъдие в подробностите. То без това не може. Затова, ако се изведат фактите, такива каквито са. Има един принцип, който е в нашата професия. Съдиите го носят в сърцата си и в ума си. Дайте ми фактите, аз ще ви дам правото. Ако фактите ги подредим, 34 годишна жена, лека, слабичка, не физически здрава жена, с повреден газов пистолет, влиза в магазина, заплашва касиерката и казва да й даде оборот. Гардовете я хващат, с лекота я събарат, взимат и пистолета, идва полиция, арестува. Това са фактите. Сега, разсъждението, че тази жена е направила това нещо за отмъщение или го е направила от глад, това трябва, хайде да не от глад, но от мизерия, от предизвикателство, защото останала без работа, това трябва да бъде установено. Може аз да бъде установено. Аз зацитирах от нейния разпит. Тя разказва всичко това. В моя така, разбира се, нека да не прозвучи съумнително, изключително богат професионален опит, не винаги може да се довериме на един протокол за разпит, в който се възпроизвежда част от това, което казва обвиняемата. Струва ми се много неправдоподобно, защото това измъчено момиче, така да го наречеме, е бакалавър. Тоест, тя има образование. Поставя се въпроса за нейната психическа годност. Така мимоходом категорично считам, че тя е психически абсолютно здрава. Няма да анализам в деталите на психиатричните проблеми, но един бакалавър не може да е шизофреник. Следователно, тя носи, ако има лекомислие, ако има избухване, но в нея има и здрав разум. В никой случай тя не може по никой начин да отиде да отмъщава, защото някъде някой бил казал нещо, па ние оценили. Да, защо да отмъсти елементарно като човешко изживяване, защо да плаши касиерката? По-скоро тя отишла да се опита да вземе пари. Това е моята преценка. Но всичко това подлежи на едно много прецизно установяване, което може да стане с подробни разпити от опитни колеги, които го имат. Какво наказание грози? Грузия наказание от 3 до 10 години лишаване от свобода. Вижте, сега законът е доста строг, защото става въпрос за престъпление, което е мъчително. Жертвата на грабежа, първо оплашена, второ обидена, взели се и пари. Там законът отчита това нещо. Даже има държави, в които там горната граница отива и към повече години, 15, особено в щатите, там е страшно. Затова, когато се постави вече въпроса за нейната съдба от тук нататъка, стигаме до това, нали, съвършеното правосъдие, мъдростта, и това е
Божието правосъдие, но земното правосъдие също трябва да се отдаде. От вашият опит, има ли такива дела, които завършват с ефективна присъда и то с години затвор? Подобни случаи. Ако аз съм адвокат, няма. Не, шегувам се. Разбира се. Разбира се, възможно един съдия да прецени и да вкара в затвора. И когато този, който извършил грабежа, е осъждан, практически няма юридическа възможност той да не отиде в затвора. Колкото и съдията да е склонен да прецени личността, начина на живот, притесненията на човека. Разбира се, отчита и престъплението, но тогава ефективната присъда е задължителна. И понеже тук има възможност да се постави въпроса, може ли тя да бъде осъдена условно и трябва ли да бъде осъдена условно, отговора ще... Искате ли да опитам вие да го дадете? Според мен ще бъде условно, да. Да, добре, добре, защото вие сте вярващи, сте добра християнка. Може да се прости. Аз това го разбирам. Но, не искаме да казваме, че не трябва да има наказание. Когато има такова престъпление, всеки трябва да си понесе последствия. Точно така, точно така. Точно така. Това е абсолютно правило, което не може да бъде и да има никакво излучение. Тук не става въпрос да се унавини, понеже е гладна или... Това е невъзможно. Това е не е необходимо. Той е опасно. Даже една условна присъда е полезна и за самата нея. 3-годишна присъда минималната с 5 години изпитателен срок. Това означава, че в рамките на тия 5 години тя дори да извърши непредпазливо деяние с кола, ще изложат тия трите плюс останалите. Мислите ли, че има това някакъв превъзпитателен ефект, така да го кажа? И пак да отворим малко повече темата, защото ние спомним и случай на учителка, която се опита да направи един банков обир и прочие. Как се развиват нещата след като едно дело такова приключи? За хората говоря, за извършителите на престъплението. За извършителите на престъплението това е... нещо, което е съдбовно в живота и реакцията на всеки, който е осъден, независимо как е индивидуална, тя е свързана с неговия свят, тя е свързана с и биологията, ако искате, с миналия му живот. Много са нещата, които определят същността на човешката природа. Те само класиците писатели се доближават до нейната същност, но практическото е, че една присъда винаги има своя резултат върху този, който я е получил, защото той знае, че ако извърши престъпление, ще бъде наказан. Тя е абсолютно необходима. Тя е задължителна. Не само е желателна, но тя трябва но да бъде... Но и навременна. Не мислите ли, че нашето правосъдие винаги, и преди сме говорили за това с вас, малко се бави в годините? Аз не бих искал да влиза, времето не позволява. Мога да кажа и причините, които са. И с две думи, те не са в съдиите, че бават делата. Последствията се бават делата, защото експертизите се бават. Експертите не получават пари. Абсолютно са много зле платени и бават експертизите. Бави се разпита и на свидетелите. Забавянето е в следствието. Това дело, което е, то е много интересен и важен въпрос за всички и за държавата, и за правосъдието. Може ли да се съкратят делата? Могат времето да съкрати наполовина. Това дело може да приключи за 2 месеца, ма най-спокойно. Срока за приключване на едно такова дело е 6 месеца, може да се удължава още. Не е необходимо, защото има разпита на 4-5 свидетели, охраната и тези, които са касиерките там, една експертиза. И това е достатъчно. Да, но... Следователно, обема на доказателствата позволява много бързо приключване на наказателното производство. И в случая има само една експертиза, която за мен е много любопитна. Там ще има една счетоводна експертиза, колко пари имало в касата. Защото опита за грабеж е свързан с посочване на конкретната сума. Ами ако имало 10 лева, ако току-що са прибрали оборота, имаме фигурата и съдията трябва да го отчете. Така че вашата условна присъда ще бъде абсолютно справедлива. Защото опит за грабеж, за минимална сума, която не е взета, практически няма и тежкия резултат. Без това да го прави това, че не е престъпление. Да, казахме всички детайли. Дали пистолет е бил газов или не, няма значение. Все пак е някакво оръжие, което е стресно хората. Тази тъжна поговорка има, която ни съпътства и в делника, пък някой път и в сънищата ни. Кой каквото искате, каже, но става въпрос за пари. Защото ако вещите лица си получават, ако достатъчно хонари да реагират бързо, ето по това дело се чака съдебно-психиатрична експертиза. Подхвърля се идеята, че тя е психически болна категорично. Моят опит не може да сподели това разбиране, но задължени са да го проверят. Съдебно-психиатричната експертиза се прави мила за
5 часа няма. 2 часа тест. Тя не е готова. Можеше да бъде готова между взимането на мярката за неотклонение, която е постоянна, въпреки със съдията му е наясно, че та оплашена и объркана жена няма да бяга. Една скоба, много важна скоба ще отворя, може да бъде под домашен арест гривна, което категорично гарантира, че едно излизане от прага се отчита и тя няма да бяга. Но те се преценили, че трябва да отиде под домашен арест. Лично аз не искам да бъда съдник на съдиите. Той, за един адвокат това не е препоръчително. Да, ние ще следим, разбира се, това дело, защото то отвори доста въпроси. Във всички случаи делото може да, следствието може да приключи много бързо, да се влезне в съд и хората да знаят какво се случва. Но аз ви питах и за бързото правораздаване или дали изобщо има такова бързо в нашата страна, защото и малко по-рано, пък и вчера в новините нашите зрители видяха едно друго дело, например това за масове бои в Орландовци, вече 5 години не може да стартира. На явяване на свидетели и прочи. Къде е проблема? Само в заплащането, за което вие говорите? Или... Много са нещата. Много са. Те не е само едно. Аз ви казвам това, което е сега абсолютно належащо да бъде по-бързо коригирано. Това се налага, защото има експертизи, които се бавят с месеци. Следователите се обаждат по 10-15 пъти на експерта. Молят му се да предаде експертизата. Следователите биха си ги вършили делата. Това не е те да дремат в кабинетите. Те си обичат работата и им е интересно да работят. Не от тук забавянето. А по отношение на това дело, действително, това дело се бави 5 години. Ли? Да, това, то 5 се години, обезмисля да. Като правосъдие това дело, което пак се отлага. Тук има един въпрос, който заслужава кратък коментар. Когато един иска да отложи едно дело, подсъдим, отива при доктора и си взима болничен лист, че е болен. И съдията няма какво да прави. И отлага делото. Когато има 3-4 души такива, те могат да го разтъкават във времето доста с отлагания в самото съдебно следствие. По досъдебното производство, нали, преди да влезе делото съда, имало и безмислени отлагания, които се дължат, може би, на липса на много на прецизен професионализъм, те, които го водят това дело. Нека да бъда откровен и ясен, защото това е много дълъг срок за едно дело. Аз ще ви кажа любопитно нещо. Делото, което беше за дискотеката Индиго, дето измреха децата там, имаше разпитани над 150 свидетели, над 80 експертизи и делото приключи за един месец. Следователно, правосъдието разполага с ресурс и опит много бързо да приключва делата. По това дело, това забавяне е абсолютно нередно, ненормално и трябва да бъде не само избегнато, но трябва да се проучи защо се е получило. Тоест, по-кардинално, трябва ли да се промени нещо в съдебната Това исках да кажа. Това трябва да се промени. Трябва да се допусне текст, когато обвиняемите в граждански процес, знаете ли как са го направили сръчно? Ако този, който участва в гражданския процес, съдът се за имот, е болен, адвоката му, като си яви делото, не може да се отложи. За да отложите едно дело, трябва да е болен и адвоката, и клиента или страната по делото. Това много редко става и буди подозрение. Така че може да се намери механизъм юридически, в който едно отлагане е... когато е извън рамките на разумното, да бъде по закон забранено. Не може един път да е болен адвокат, а друг път да е болен клиент. Да, явно и преди сме коментирали това с вас. Техники и похвати в съдебната зала има. Има начин. Нека обаче да коментираме и нещо друго, защото и времето ни е по-напреднало са важни теми. От една страна коронавируса, който задължи всички ни да сме с маски и сега възползвали се повече хора от това да извършат престъпления. Виждаме ги постоянно в социалните мрежи, качени клипове от охранителни камери с кражби в магазини, например. И може ли да успориш след това, аз не съм това на камерата, защото съм с маска и не се вижда изцяло лицето. Отговор е много ясен и категоричен. Има го в практиката на съда и никога не буди затруднение. Когато има камера, тя се брои за случайно доказателство, допуска се, прави се една експертиза, идентификационна експертиза, снима се този, който обвиняеме, прави се експертно изследване от експерт, дали може да се установи, че този, който е бил с маската, е този, който е с който се снима на камерата, и ако експертът каже да, не може. Повече не може спорва, обаче
изречението, важното. Няма престъпление без следи, което не може да бъде разкрито. Нищо, че е с маска. Може. Там има отпечатъци, има, трябва да има агенти полицията. Да. Няма съвършения престъпник. И нещо друго, отново покрай, и особено ваксините, за които говорихме и преди малко. Нужно ли е, и ако изобщо това се случи в нашата страна, да се подписат някакви декларации в момента за това да се отказваш от търсене претенции при евентуални странични ефекти на ваксината? Това отказ от права ли е? Отговор е ясен и недвусмислен. Ако това бъде направено като опит, този, който получава ваксината и му се поставя да подпише декларация, че няма претенции към производителя, това е много грозно посягане на основно право на човека, което го има в Конституцията, който го има в закона, задълженията и договорите. Тоест имаме категорични законови текстове, които казват, че ако едно лекарство те увреди, ти имаш право на обезщетение. Подписването на тази декларация е грозно и неморално, но освен това, то не може да погаси правото на човека, ако това стане, не дай Боже, да си потърси правата. Да кажем, че за сега такива планове в нашата страна няма. Такова нещо обаче се случва в Великобритания. Но все пак там започна вакцинацията много преди общото одобрение от Европейската комисия. За това и се случва. Толкова по тази тема. Сега ми се иска на финала на нашия разговор да коментирате и нещо, което стана ясно. Според прокуратурата няма нужда от специален прокурор, който да разследва главния прокурор. И всеки прокурор всъщност и в момента може да прави това. Съгласен ли сте? Как намирате всичките тези тежки въпроси и сложни да ги задавате само с едно изречение? Ще ви се скарам. Защо? Може и с повече, но и ви може да говорите с едно, сигурна съм. Много е трудно с едно. Това е проблема. Главният прокурор трябва да бъде разследван. За какво трябва да бъде разследван? Според идеята за нов контролен главен прокурор, за престъпление, което е извършил той. Един главен прокурор, освен да ходи на риба с един ден, когато е просрочил сезона за риболов, други деяния няма. Има ли в историята на България прокурор, който е палил, изнасилвал или прав престъпление, или пък е правил? Надявам се, че няма такъв, но и няма случай на разследване на главен прокурор, нали? Няма. И да имаше, нямаше да намеря. Няма нужда главният прокурор да прави престъпление. Това са прилични хора с всичките спорове около това, как мисли, какво прави. Но въпросът е принципен. Всеки един прокурор би посмял да разследва главния. Добре, а сега ще ви кажа. Никога един прокурор няма да посмее да разследва главния прокурор. Ама просто не смее да си го помисли. Ако си го помисли, се събужда потен като кошмар. Защото кариерата му е ликвидирана. Това е истината. В НПК, това, знаете ли какъв отговор ще дам на въпроса и ще спреме бурята, трябва ли нов главен прокурор или не. В НПК има текст, който казва: постановлението на всеки един прокурор може да бъде отменено от по-горния. Следователно, а главният прокурор по НПК може да отменя всеки постановления. Следователно, когато един районен прокурор или градски тръгне да разследва главен прокурор, Конституционният съд го допусна, че има такова право. Само, че това право е само на книги, като един балон, даже не като балон, ами като въздушно детско мехурче. Това право никой един прокурор няма да го използва. Това означава ликвидирана кариера и съсипан живот. Няма заплата, няма работа, няма кариера. Той затова отишъл човека да работи там, да си изкарва хляба с любима професия. Тоест, всички препоръки, че трябва да има някакъв контрол. Единственият начин е да се промени този текст от Наказателно-процесуалния кодекс, който казва, че всеки прокурор по-горен може да отменя постановление по-долния. Тогава има смели прокурори, които, когато съберат доказателства, не се притесняват срещу кого ще повдигнат обвинение и ще го поддържат, стига да има доказателства. Така направи прокурора на Италия, който осъди Берлускони, един от най-мощните мъже на Европа, с милиардите и с властта си. Да, контролът над главния прокурор и изобщо за това как той евентуално би могъл да разследва е тема, която и беше и политически засегната. Продължаваме да следим, разбира се, добре, с препоръките на Венецианска комисия. Да, всичко това го разбирам, но вижте колко просто решение има. Просто се променят два текста в закона за съдебната власт, защото там също го има текста, че всеки прокурор. Тоест не е нужен, и вие сте съгласен, не е нужен да има специален прокурор за тази цел, така ли?
Един специален прокурор може да даде, да даде някаква сигурност на хората. Но пък тук стигаме до другия въпрос. Как ще бъде избран? Той ще бъде избран от Висшия съдебен съвет, който избра този. Следователно, там нещата ще отидат на един безмислен театър. Разковничето е да направят това, което аз казвам. И то не е защото, нали, аз имам патента за непогрешимост. Просто живота го налага. Благодаря ви много. Благодаря ви за този коментар в нашото студио, за разговора, който направихме, защото засетнахме важни теми и изобщо правосъдието винаги... И успяхме за кратко да го направим. Да, за което отново благодаря. Кратко прекъсване, веднага след това отиваме в Бургаско. Благодаря. Както ви казах, отиваме в Бургаско. Както знаете от новините, дом за възрастни хора с умствена изостаналост в село Русокарско се превърна в огнище на коронавирус. Половината от потребителите са дали положителен резултат за COVID-19, а част от персонала също е заразен. Затова местната власт реши да изгради полеви лагер, където да нощуват служителите на дома, така че да не се разпространява заразата и по-близките им. С повече подробности сега включваме Давид Сокнаров. Добро утро! Добро утро! Намирам се в полевият лагер, изграден специално за служителите от дома за хора с умствена изостаналост в Русокастро. А до късно с нощи продължиха тук дейностите по отстраняването на сериозна авария в ел-инсталацията, но в крайна сметка 10 души от персонала бяха настанени тук. Иначе 68 служители и персонал общо са дали положителна проба в дома. При нас е директорът на институцията, господин Любчо Марков. Добро утро. Каква е ситуацията към момента и как са разпределени тук служителите? Добро утро на вас, на зрителите на Българската национална телевизия. До момента в домът няма нови случаи, няма влошаване на хората с положителни проби. Тези хора, които бяха с леки грипосимптомни симптоми, в момента от тях само един е с повишена телесна температура. Как са разпределени хората тук? Колко фургони има? И знаем, че им половината от тях са с отрицателни проби, другата половина с положителни проби. Как сте ги разделили? Хората с отрицателни, с положителни проби са разделени така, както бяха разделени и в по секторите в самата институция. Да, имаме все още проблеми с захранването на фургоните, но с действието на община Камено до няколко часа всичко това ще се отстрани. Благодаря ви. А до нас сега е един от санитарите в дома, който да подчертаем, че е с отрицателен тест за коронавирус, но все пак сте решили да нощувате тук. Защо? За да предпазим околните, близките си, трябва да бъдем изолирани. Притеснени ли сте от ситуацията в момента в дома? Притеснени сме, но мисля, че ще овладеем нещата. Изкарахте нощта тук. Има ли всичко от първа необходимост? Удобно да, ли беше? Абсолютно всичко. Беше удобно, беше уютно, беше топло. Вие оставате тук 4 дни, след което ще се върнете отново на работа? Да, оставам 4 дни, после се връщам. Добре, благодаря ви. А при нас е и заместник кметът на община Камено и заместник-председател на кризисният щаб. Здравейте! Да ви попитам, знаем, че сте гласували поощрение за служителите на дома, които продължават въпреки сложната ситуация. За какво става дума? Първо искрена благодарност да изкажа на служителите на дома, които така взеха това решение да се карантинират тук и да не се прибират при близките си и да се грижат за болните в дома. Община Камено ги подкрепя, като им е осигурила всички необходими битови удобства. Изхранваме ги, нали, осигурили сме им храна, като същите служители ще бъдат финансово стимулирани. По какъв начин? Ами с допълнително материално стимулиране. Около 1000 лева на служител, който е останал. Правим сега в момента разчетите.
Добре, благодаря ви. Както разбрахте, ситуацията към момента е под контрол и всички служители тук ще бъдат финансово стимулирани за това, че въпреки сложната ситуация, въпреки превърналият се дом в огнище на заразата, продължават да изпълняват задълженията си. Благодаря ти, Давид. А сега към един друг казус, който също предизвика много дебати и в социалните мрежи. Община Перник прекратява договора с местен бизнесмен заради купон по време на локдаун. Наемателя на ресторанта в Двореца на културата отворил за клиенти заведението в нарушение с забраната. Освен това, не плащал редовно и наема. Още за този случай ще разберем сега от заместник-кмета на Перник Стефан Кръстев. Добро утро, господин Кръстев. Добро утро на вас и зрителите на БНТ. И така, как разбрахте вие конкретно за този случай? Беше ли правена проверка и преди това? Община Перник се самосезира по публикации на наши съграждани в социалните мрежи, които бяха направени в петък вечер за купон, случващ се на територията на Двореца на културата. Това е една знакова за Перник сграда, в която има и ресторант. В годините той е бил включително и клуб на интелигенцията, но в момента беше установено, че оттам в петък вечер, освен че се нарушават всички здравословни забрани и заповеди на министъра на здравеопазването, освен това се леят и едни ориенталски ритми с съмнителна художествена стойност. Полицията е направила проверка на място и вече те са съставили констативните протоколи за своята проверка. Но естествено ние споделяме напълно възмущението на перничани от тази неприятна случка и още в понеделник уведомихме наемателя, че прекратяваме договора му незабавно на основание неплатени наеми. Той какво обяснение даде пред вас? Какво всъщност се е случвало тогава в петък вечер? Какво са празнували? Държа да кажа, че обяснение дори не сме търсили. Информацията, която стана публично достояние, беше предостатъчна. А вече за това дали са били под 15 човека или над 15 човека, наистина това са въпроси към здравните инспектори и органите на МВР. Заповедта на министъра е красноречива, че са затворени са всички заведения за обществено хранене, а частни събирания у дома се позволяват до 15 човека. Но въобще не сме навлизали в хипотезата да коментираме дали са били над 15 или под 15, дали е било частно събиране или какво се е случвало. Договорът беше прекратен незабавно с основанието неплащане на наемни вноски. Казахме вече, че и това и преди се случва, т.е. той е бавил наемите. Тогава защо до момента не беше прекратен този договор? И преди се е случило да не плаща наемни вноски? Такава информация имаме, че е бавил своите вноски. Да, това е така, разбира се. Държа да кажа, че още от началото на учебната година, на календарната година, след навлизането на пандемичните мерки и ситуацията, при която определени бизнеси задължително бяха затворени, община Перник освободи от заплащане на наем всички свои наематели. Например, ресторантите не дължаха наем за времето, в което бяха задължително затворени. Въпреки това, конкретният наемател не е плащал над 6 месеца своите наемни вноски. Защо по-рано не сме прекратили наема е добър въпрос. Считаме, че в условията на пандемия естествено, местните власти трябва да подават ръка на бизнеса и мислехме все пак да вървим към сключване на споразумение за разсрочване, но при положение, че във времето на пандемия ние подаваме ръка, а отсреща мерките, които са за здравето на населението, не се уважават, няма как да правим компромис. Повече проверки ли правите в момента? Ако има такъв случай, който стана популярен, мислите ли, че няма и друг такъв, който се опита да заобиколи правилата? Не сме били сигнализирани за друг подобен случай. Иначе Общински инспекторат, това е органът на подчинение на кмета на общината, който контролира обществения ред и прави проверки, ежедневно прави такива, съставя констативни протоколи, проверяваме хранителни магазини и обществени обекти. До сега нарушения не са установени и глоби от страна на кмета на община Перник за неспазване на пандемичните мерки не са налагани. За което искам да поздравя и перничани. Смятам, че водната криза, която ни сполетя преди кризата с пандемията, ни направи доста по-дисциплинирани и сплутени. И наистина факт е, че не са налагани глоби от страна на кмета на община Перник за неспазване на заповедта на министъра на здравеопазването. Но нещата винаги имат и своята финансова гледна точка, така да се изразя. Какви са щетите за местния бизнес от това повторно затваряне? А и разбира се, що се отнася до общината. Казахте, че опростявате найми, например, което също носи някакви загуби. Щетите са неизборими наистина, защото освен затворените принудително бизнеси,
все пак с тях има свързани семейства, други бизнеси, хора, дори и тези бизнеси, които не бяха затворени по силата на заповед на министъра, отчитат загуби и намалени приходи. Щетите са в размера на няколко милиона, но община Перник наистина прави всичко възможно да подаде ръка на местния бизнес, включително и с изтеглянето на ниско лихвен оборотен кредит за справяне с кризата от COVID-19. Така че заедно ще минем и през това, убедени сме. Да, но и преди кризата община Перник беше в тежко финансово положение. Знаем това, доколко сега са нещата овладяни или предстои нова финансова криза? От началото на мандата, миналата година, ноември месец, до сега задълженията на община Перник са стопени с 11 милиона лева и не е поет нито един лев нов дълг. Свеж дълг не е поеман и това е добре да се каже. Така че смятаме, че с финансовата ситуация за момента нещата са изцяло под контрол. Наистина има всеобща световна финансова нестабилност, която няма как да не се отрази на всички публични институции, но, както казах, взимаме мерки по всички възможни начини. И на финал на нашия разговор няколко думи за общинското здравеопазване. Как стоят нещата с болниците в община Перник? Има ли все още свободни места, а и медици? В болниците все още има свободни места. Болни с коронавирус се третират в двете държавни болници на територията на град Перник. Едната е многопрофилната болница за активно лечение и другата е специализираната болница за активно лечение на белодробни заболявания. Места все още има и в двете болници. Единични болни от Перник се лекуват и в София, и в други градове в страната, там където са били установени и карантинирани. Проблемът с медиците обаче продължава и е много сериозен. Има обявени места на бюрото по труда, но това е един проблем, който за жалост излиза много извън мащабите на Перник и нашата държава. Възможно ли детските градини да отворят до края на годината или това се отлага за януари? Стига заповедите на министъра на здравеопазването и указанието на здравните власти да го позволят. Община Перник има готовност да отвори детските градини за възможно най-кратки срокове. Държа да кажа, че и в момента имаме функционираща детска градина, в която се приемат децата на медиците, работещи на първа линия с COVID-19. Добре, благодаря ви много за това включване в деня започва. Сега към нещо друго, което е важно за мнозина, особено в тази ситуация, в която предполагам, че си пазарувате и подаръци онлайн. За това ще говорим сега, предпочитано от мнозина в пандемията, онлайн пазаруване, но и за опасностите, които то крие. За какво да внимаваме и какви са предимствата сега? Ще получим най-важните съвети от Соня Спасова. Добро утро, госпожо Спасова. И така, как да проверим търговеца, от който смятаме да се купим стока онлайн? За какво трябва първо да внимаваме, като отворим сайта, например? Надявам се, че се чуваме вече добре. Госпожо Спасова, чувате ли ме? Имаме технически проблем, който се надявам да възстановим, защото наистина имаме и най-малко зрителски сигнали, които тепърва ще проверяваме, свързани с онлайн пазаруването. Неведнъж сме ставали свидетели на злоупотреба и включително с различните промоции, които са активни в момента, предвид предстоящите празници. А и знаете, че и от Комисията за защита на потребителите ни предупреждават и за нашите права в тази ситуация. Ще се върнем към тази тема след малко, а сега отново ви призовам да помислите за вашата добра новина за 2020 година и да я споделите с нас. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Да, наистина, за мнозина тежка година, но все пак се надявам, че ще намерите време, а и ще се досетите за нещо, което може да ни разкажете в положителна гледна точка. Затова очакваме вашите разкази на нашия имейл start@bnt.bg или на Facebook страницата ни, деня започва, долна черта BNT, пък е нашият Instagram профил, така че очакваме ви.
Но по Коледа наистина хората отварят сърцата си за доброто. Това е неоспорим факт. Има обаче и такива, които не чакат Рождество Христово, за да бъдат полезни и в помощ на другите. Пример за това е пловдивчанката Тина Димитрова, треньор по баскетбол, която повече от 4 години тренира напълно безплатно деца с физически увреждания. С нея ни среща екипът ни в Пловдив. Тина Димитрова заема голяма част в живота на тези деца. Те очакват с нетърпение всяка сряда, за да отидат в залата, където ги посреща Тина. Тя е треньорът, който не пести от времето си, за да ги направи щастливи и да разгърне максимално физическите им качества. Първо, не става въпрос дали е треньор или не. Един човек трябва да обича различните хора и трябва да разбере, че всички сме равнопоставени, без значение от това какви потребности имаме и какви нямаме. Мечтата на Тина е повече хора да последват примера и, за да може работата с децата да започне от много по-ранна възраст и така те да имат по-голям шанс за развитие. Аз тези деца ги познавам, когато влезнаха в залата и не можеха да ходят буквалния смисъл на думата. Те вече са тук, знаят коя е дясна, коя е лява ръка, участват в упражнения, които са доста сложни за тяхното ниво. Така че, повярвайте ми, ако всички се отворим и помагаме на различните хора, ние ще станем по-добро място. Дългогодишен неен помощник е Маурицио Рива, както и бащата на едно от децата, посещаващи заниманията. Отскоро доброволци от Пловдивски университет Паисий Хилендарски също се включиха в подпомагането на тренировките. Работата на Тина Димитрова не остава незабелязана и от преподавателите на висшето учебно заведение. Те успешно реализираха европейската програма «Спорт за всички», насочена изцяло към учителите по физическо възпитание, които да приобщават в часовете си деца с увреждания. Това е бъдещето, да работим заедно специалисти, децата, които имат нужда от нашата помощ, техните родители, треньорите, научните работници от университетите. И въобще ние сме всички елементи от това общество и за това трябва да работим заедно. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Българският национален тим по спортна гимнастика за младежи Божидар Златанов, Данел Трифонов, Здравко Добрев, Райан Радков и Теодор Трифонов спечели исторически бронзов медал в отборната надпревара на Европейското първенство в Турция. Това е първо отличие за страната ни в отборните състезания. Сега разказ за победата от един шампион, който много добре я познава, Йордан Йовчев. Добро утро, господин Йовчев. До вас разбираме, че Йордан Александров, който е един от добре представители се на това състезание, състезател наш, така че добро утро и на двама ви. Добро утро. Успехът станал преди дни, заслужава наистина своето огромно внимание, но очакване беше този успех. Да, да ви кажа, трудно разбираме какъв точно въпроса. Нещо малко, което може ли пак да го кажа? Питам ви за този успех, който наистина прикова нашето внимание, но очакван ли беше? Той как беше постигнат? Ами, първо, подготовката премина много добре, въпреки ситуацията, в която се намираме. И направихме максималното, тъй като от четирите най-добре гимнастика трябва да играят 3 и 3 оценки се взимат. Петото място като класиране на националния отбор мъже е нещо невероятно. А медалите при младежите до сега не е правено. Си го отчитаме като исторически успех, но разбира се това се дължи и на треньорите, които са работили с децата и по клубови, и в националния отбор. Сам казахте, че наистина е доста сложна тази обстановка, както за организирането на такива състезания, така и за подготовката за тях. Затова, господин Александров, аз да ви попитам, вие как се подготвихте? Ами, подготовката мина прекрасно тук в зала Раковски. Една седмица преди самото състезание бяхме изолирани в залата само тези момчета, които ще участват на европейското. И спазвахме всички, както се казва, правила и всичко мина много добре.
Да, но в ситуация, в която не се знае, ще има ли състезание, няма ли да има, как те ще се организират, това влияе ли, ако щете, дори на психологическата страна на нещата? Ами, сега трябва да ви кажа, че ние сме подготвени за такива ситуации. Предвид, че можем да на затворени пространства да тренираме. Наясно сме с това, че е предизвикателство, но спорта ние знаем, че трябва да сме готови за всичко. И каквото ни представи ситуацията, ние трябва да се справим. Трябва да намираме да се напасваме и така. Разкажете ни за състезанието в Турция. Как беше организирано то предвид и мерките за безопасност, за които вече стана дума? Тестваха ли се повече състезателите? Имаше ли контакт между тях? 72 часа преди отпътуването от България задължителен PCR тест. Пристигаме, настаняваме се в хотела. Разбира се, че има всички мерки, които трябва да се спазват. Са предвидени, пътуват с ръкавици, маски и така нататък. И 48 часа след пристигането отново PCR тест и вече започват квалификациите и подиум тренировки и състезания. Разкажете ни за конкуренцията, която е в и срещнаха и на това състезание и нашия тим. Бронза ли беше максимума, с който можеше ние да се върнем? Ами аз трябва да ви споделя, че първо ние започнахме с така доста нестабилно, като уред кон с гривни. Аз лично за себе си не очаквах, че отбора ще направи невероятното да попадне в квалификациите на първите 6 и да играят отново отборен финал. Нещо, което не ни се е случвало от години. 2012 година аз приключих като индивидуален гимнастик Олимпийските игри в Лондон и от тогава ние не сме имали такъв успех, на който ние да се радваме. Има огромен потенциал отбора и виждаме, че вече започва да се осветлява и да се радваме на успехите, на които се готвим в годините. За младежкия национален отбор мога да кажа, че това е нещо абсолютно невероятно, защото тези деца, освен че тренират в ежедневието си над 4 часа на ден, успяха да сътворят, така да кажа, този триумф, защото бронзов медал в многобой, отборен, е нещо невероятно. Ние не сме имали първо такива деца и второ такива постижения до сега. Така че се вижда, че се движим в правилната посока, дори с намаления състав, който имаме. Защото ние всъщност имаме 15 конкурентоспособни деца на това ниво, на което за първи път не беше трудно да изберем 5-те. А знаете, един бихме Турция. Кои ли състави не победихме, за да се сборим за бронзовия медал? Тъй като, знаете, един Истанбул е само 15, грубо 20 милиона. Смятате колко деца и какъв подбор имат, а ние отиваме и просто мачкам. Тогава, господин Йовчев, как се създават шампиони сега? Само въпрос на лични качества и амбиция ли е, или въпрос на държавна политика, която трябва да се следва? Ние имаме държавна политика. Гимнастиката не е сега измислена по наше време. Ние просто се стараем да надграждаме. Имаме си вътрешен спортен календар. Стараем се да има по-добри условия по клубовете, защото когато има силно вътрешен календар, ще има и по-силен национален отбор. Но всичко това, пак казвам, то не се дължи. То е в годините, в традициите, в амбициите, в жаждата за успех. Освен пред децата, трябва да има треньори, които мислят в тая посока. Трябва да са иновативни, трябва да са креативни, трябва да са наред с конкуренцията, да правят оригинални съчетания. Така че образователната ни система в посока съдийство и треньорски кадри е много важна. Така че то... И винаги се говорим и за базата, за базата, на която трябва да се тренира. Имате ли тук нещо, което повече трябва да се направи или и тренират в условия, които са подходящи? Ами, не само подходящия, трябва да ви кажа, че спортната ни база на зала Раковски е в много добро състояние и има абсолютно всичко, което ни е нужно. Но е една. Винаги имаме желание и за повече. По-скоро мога да кажа, че в провинцията, защото има състезатели, които излизат от там и в един момент те не могат да се доразвият и трябва да дойдат или в София, или в по-големите градове. Хубаво е да имаме по-добра материална спортна база в провинциите.
за да може да, тези деца да имат по-добри условия, защото когато изискваш от един човек да дава всичко от себе си, пък няма условия, то някакси нали, не се вписва в ситуацията. Означава ли този успех, за който говорим в момента в Турция, че все пак идва и бодрата смяна на вас, господин Йовчев, защото предимно с вас свързваме успехите в спортната гимнастика? Има ли кой да ви наследи? Ние имаме страхотен национален отбор в лицето на Данчо Александров, в Дейвид Хъдълстон. Направихме един страхотен отбор, в който, пак казвам, ние се приборихме и сме в топ 6 на Европа. Нещо, което не се е правило. Една част от младежкия национален отбор съвсем скоро ще премини в мъжки, защото те ще направят 18 години. Така ще има тази бодра смяна, за която се говорим. Но ние имаме наистина амбиции за напред. Имаме квота за сега от Дейвид Хъдълстон, Данчо Александров, който в момента наблюдаваме, те първо му предстоят световни купи до година, нали, ако условията позволяват, разбира се, но той също има своя шанс да участва на Олимпийски игри. Така че ние работим в тая посока, опитваме се да имаме добра спортна база, за която говорите, да обучаваме кадрите, които трябва да развиват българската спортна гимнастика, да бъдем конкурентоспособни. Така че ние сме жадни, искаме да успяваме и работим в тази посока. Господин Александров, последен ми въпрос ще бъде към вас. Доста очаквания, очевидно за това, че вие може да постигнете това, което Йордан Йовчев постигна. Защо не и повече? Тежат ли тези очаквания? Ами като цяло, всеки гимнастик има така тая мечта да състезава на Олимпиада и да има големи успехи. Но аз като цяло съм много доволен от отборното представяне, защото ни показахме на много хора в Европа, че наистина върваме в правилния път и имаме качествени деца и следващото отборно да се представим на. Пожелавам ви успех. Благодаря ви за този разговор и на двама. Ви стискаме ви палци и ви каня, разбира се, и в студиото, за да си говорим, надявам се, за още по-големи успехи. Така ще завършим и днешното ни предаване, защото след малко са новините в 9, а веднага след това и 100% будни. Какво ще видите в ефира на БНТ след 9, ще разберем сега от Мария и Стефан. Добро утро! Добро утро и от нас. Започваме, разбира се, с нашия делегиран специалист по здравословен начин на живот, Надя Петрова. Тя ще бъде тук с професора Юлиан Караби-Беров. Той е преподавател в Националната спортна академия, един изключително интересен човек. И ще си говорим за спортът в различните възрасти, кое е полезно, кое не. Разбира се, този разговор не е за него. Разбира се, след това ще имаме една от най-така интересните срещи, които очакваме в нашия ефир, защото времето и часът на срещата няма да се променят. При нас ще бъде не кой да е, а водещият на Панорама Бойко Василев. Знаеш, цяла седмица при нас ние каним тук в един много личен и откровен разговор. Водещите на Българска национална телевизия е днес. Е този ден. След това ще имаме и други неща, и други неща, и така чак до 11. Добре, благодаря ви. С интерес ви очакваме. Бъдете с нас и утре точно в 6, когато ще говорим за още важни неща, включително за онлайн пазаруването, за което ви обещах. Сега Румен Йовчев и новините в 9. Хубав ден!